31 глава. Част 33 от 45. Червей. Стивен Кол беше в мръсната туалетна в задната част на един китайски ресторант. Търкаше здраво, за да спаси душата си. Червеите го глождеха, червеите го дъвчеха, червеите пъкаха. Измий ги. Измий ги. Звезда, звезда, звезда. Редник. Сър, заед съм, сър. Ред. Звезда, звезда, звезда. Търкай, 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 търкай. Линкълн червей е по петите ми. Накъдето и да погледне, Линкълн червея, оттам запъкват червей. Върви си. Четката се движеше напред-назад, шат-шат, шат-шат. Кожичките над ногтите му закървиха. Редник, тази кръв е доказателство. Не можеш. Върви си. Звезда, звезда, звезда. Той си изсуши ръцете, грабна калъфа си за китара и раницата и се втурна в ресторанта. Звезда, звезда, звезда. Редник, ръкавиците. Звезда, звезда, звезда. Клиентите с ужас зяпаха разкървавените ръце и дивия поглед в очите му. Червей, измърмори той, сякаш се оправдаваше пред целия ресторант. Шибани червей. И изхвъркна на улицата. Забърза по тротуара и се поуспокои. Обмисляше какво да прави. На първо място трябваше да убие Джоуди. Трябва да го убие, трябва да го убие, трябва. Не защото го беше предал, а защото се беше раздрънкал толкова много. Звезда, звезда, звезда. И защо, по дяволите, го правиш, Редник? Звезда, звезда, звезда. И то пред онзи човек. Трябваше да убие и него, Линкълн червея, защото? Защото червеите щяха да го изядат жив, ако не го направеше. Трябва да убие, трябва, трябва, трябва. Звезда, звезда, звезда. Слушаш ли ме въобще, Редник? Отговаряй. Звезда, звезда, звезда. Само това остана да свърши. После щеше да напусне града. Обратно към Западна Вирджиния. Нагоре из планините. Линкълн, мъртъв. Джоуди, мъртъв. Трябва да убие, трябва, трябва, трябва. Нищо друго не го задържаше тука. Колкото до съпругата, той погледна часовника си. Беше малко след 7 вечерта. Е, тя най-вероятно вече беше мъртва. Звезда, звезда, звезда. Бронежилетка. Срещу онези куршумили? Попита Джоуди. Нали казаха, че избухвали? Делрей го увери, че тази ще му свърши работа. Жилетката представляваше дебел пласт, специален плат, а под него имаше стоманени листове. Тежеше 21 кг и Райм не познаваше Ченге в града някога да е обличало нещо подобно. Ами ако ме гръмне в главата? Аз съм далеч по-примамлива цел за него, отколкото ти, обади се Райм. А той как ще разбере, че сме тука? Ам ти как мислиш бе, Буклук? Сряза го Делрей. Аз ще му кажа. Агентът пристъпи, стегна здраво каишите на жилетката и му хвърли един анорък за отгоре. Древният отиде да си вземе душ, след дълги излияния и протести, и му дадоха чисти дрехи. Огромното синьо пехотинско яке, което покриваше бронежилетката му, висеше от двете страни, но го правеше далеч по-як, отколкото всъщност беше. Джоуди се видя в едно огледало, видя току-що изкъпаното си и пременено в нови дрехи амплуа, и, за първи път, откакто беше тук, се усмихна. Добре, обърна се Селито към двама агенти под прикритие, изпратете го долу. Ония го изкараха навън. След като той си тръгна, Делрей погледна към Райм, който му кимна. Длъгнестият агент въздъхна и перна клетъчния си телефон. Отвори го и набра номера на чартерни полети Хътсън. Отсреща вдигна друг от неговите хора. Техническата група от ФБР беше открила дистанционно подслушвателно устройство в една от телефонните разпределителни кутии, близо до летището, прикачено към телефонните линии на Хътсън Ер. Техниците обаче не бяха го махнали, дори по настояване на Райм бяха проверили дали наистина работи и му бяха сменили батериите. Криминалистът разчиташе на този малък уред, който щеше да подсигури присъствието на танцора в ново подготвения му капан. След няколко иззвънявания, се чу леко пукване. Агент Мондейл, обади се плътен глас. Мондейл, разбира се, не беше Мондейл, освен това говореше по предварително написан текст. Мондейл, каза Делрей. Гласът му звучеше точно като на някой бял потомствен аристократ от Кънектикът. Тук агент Уилсън, ние сме при Линкълн. Не Райм, понеже танцорът го знаеше като Линкълн. Как е при вас, на летището? Няма проблеми. Добре. Слушай сега, имам един въпрос. Накарахме един да работи за нас, казва се Джо Д'Орфио. А, това е онзи.
Точно така. Се съгласи. С него ли работите? Да, каза Уилсън, познат още като Дел Рей. Малко буклук си пада, ама се нави да ни съдейства. Та значи, ще трябва да го закараме до дупката му и обратно. Къде обратно? А, при Линкълн. Правилно. Иска да си вземе малко дрога. Що му угаждате на тоя кретен? Ами защото имаме сделка. Той ни предава този убиец, а ние го пускаме да си вземе малко дрога от вкъщи. Тоест, онази запусната станция на метрото. Както и да е, няма да правим ескорт. Само една кола. Те обаждам ти се, да ти кажа, че ни трябва шофьор. Ти май разправяше за някого, дето много ти харесал, нали така? Шофьор. Да бе, само че не помня името. О, да. Чакай да помисля. Биваше ги в дрънкането на глупости. Райм винаги се беше възхищавал от изпълненията на Дел Рей. Този човек можеше да бъде когото си поиска. Фалшивият агент Мондейл, който също заслужаваше награда за поддържаща роля, каза. А, сетих се. Тони Глидън. Не, Туми. Он е Русия, нали? Същия. Дай ми го за тая работа. Той при тебе ли е? Не е. Той е в Фили. Фили. О, много лошо. Трябва да я свършим тая работа до 20-ти минути. Не мога да чакам. Е, май ще трябва сам да сядам зад вулана. Ама той е Туми. Той. Всеки може да кара кола, ама той може да се измъкне от опашка за две пресечки. Човече, казвам ти, направо ми е събирал очите. Жалко, че не можем да го използваме сега. Все пак, благодаря, Мондейл. Чао. Райм смигна с едното око, това беше неговия еквивалент на бурни овации и аплодисменти. Дел Рей затвори, изпусна въздуха си и каза бавно. Ще видим, ще видим. Селито се опита да бъде по-оптимистичен. Това е третият капан, дето му устройваме. Този път, трябва да стане. Линкълн Райм не вярваше, че това беше някакво законово средство за борба с престъпността, но все пак каза. Да се надяваме. Звезда, звезда, звезда. Седнал в откраднатата кола, недалеч от жилището на Джоуди, Стивен Кол наблюдаваше как един правителствен седан спря точно пред входа на изоставената станция. Джоуди и две цивилни ченгета слязоха от колата и огледаха покривите на сградите. Джоуди хукна и след 5 минути се върна с два вързопа под мишница. Стивен не видя други коли, само те бяха. Значи това, което беше подслушал, беше вярно. Те се включиха в движението и той тръгна след тях. Знаеше, че в Манхатън, за разлика от много други места по света, човек можеше да следи когото си поиска и да не го забележат. Това беше пълен абсурд в Айова, да речем, или в Вирджиния. Немаркираната кола караше бързо, но Стивен също беше добър шофьор, така че успя да ги проследи съвсем успешно. Щом стигнаха центъра, те намалиха и при Сентрал Парк Уест завиха по край една градска къща, близо до 70-те. Отпред имаше двама мъже в цивилни дрехи, но отдалеч си личеше, че бяха ченгета. Дадоха си някакъв знак с шофьора, нещо като чисто е. Това е. Тук, значи, живееше Линкълн Червея. Колата потегли на север. Стивен я последва, но след една-две пресечки внезапно паркира. Слезе и забърза към дърветата с калъфа на рамо. Знаеше, че вероятно бяха поставили микрофони и камери наоколо, затова се стараеше да се движи безшумно. Звезда, звезда, звезда. Като Елен, редник. Тъй вярно, сър. Звезда, звезда, звезда. Скри се в един хръстелак и запълзя обратно към къщата. Намери си укритие, до едни камъни, под напъпилото люляково дърво. Отвори калъфа. Колата Джоуди, която сега се движеше на юг, изскърца и спря пред градската къща. Стандартните обиколки, позна ги Стивен, колата беше направила обратен завой и се беше върнала отново тук. Загледа се в двете ченгета, които слизаха от седана. Огледаха се и тръгнаха от двете страни на умрелия от страх Джоуди. Стивен свали предпазителите на телескопа на снайпера си и внимателно се прицели в гърба на предателя. Изведнъж една черна кола прелетя наблизо и Джоуди подскочи от страх. Очите му се разшириха и той, като се изтръгна от ченгетата, хукна към градинката на градската къща. Ескортът му се разпръсна, хванаха се за оръжията си и изгледаха колата, която ги беше изплашила. Щом обаче видяха четирите латиноамерикански момичета вътре, разбраха, че това беше фалшива тревога. Разсмяха се. Единият от тях извика Джоуди. Стивен не се интересуваше от дребния човек точно сега. Знаеше, че не може да получи и двамата, и Червея, и Джоуди.
За него беше по-важно да убие Линкълн, и то незабавно. Вече почти го предусещаше. Беше като някакъв особен вид глад, телесна нужда, като остъргването на ръцете. Да убие лицето, което го гледаше от прозорците, да убие червея. Трябва. През телескопа си внимателно оглеждаше всеки прозорец на сградата. И ето го. Линкълн червея. По цялото тяло на Стивен премина мощен импулс. Приличаше на тока, който беше почувствал, когато коляното му се беше допряло до това на Джоуди. Само че това беше хиляда пъти по-мощно. Направо се задъха от възбуда. По някаква причина Стивен не беше изненадан да разбере, че червея беше инвалид. Всъщност, точно така Стивен беше разбрал, че симпатичният мъж в комфортната инвалидна количка беше всъщност Линкълн. Просто защото Стивен винаги беше вярвал, че само изключителен човек можеше да го хване. Някой, който не се разсейваше с ежедневието. Някой, чиято същност беше мозъкът. Червеите можеха да си пълзят по цял ден върху Линкълн и той нямаше да усети. Дори можеше да пробият кожата му и да влязат в него, без той да разбере. Той беше имунизиран срещу тях. И Стивен още повече го намрази заради неговата неуязвимост. Обаче лицето от прозореца тогава, в Александрия, Вирджиния. Май не беше Линкълн. А може би е бил точно той? Стига си мислил за това. Стига. Ако не спреш, пак ще те напъплят червеите. Патроните дум-дум бяха в пълнителя. Той заради един и отново огледа стаята. Линкълн червея говореше с някого, който Стивен не можеше да види. Стаята на първия етаж изглежда беше лаборатория. Видя компютърен екран и други уреди. Стивен опъна каиша около бицепса си и застопори пушката за рамото си. Облегна буза на приклада. Вечерта беше влажна и хладна. Самият въздух беше тежък, но като нищо можеше да издържи един дум-дум куршум. Нямаше нужда от корекции, целта беше само на 80 метра. Сваляме предпазителя, дишай. Целеше се в главата. От това разстояние беше съвсем възможно. Дишай, издишай. Погледна още веднъж косъмчетата на кръста и ги центрира върху ухото на Линкълн, който се беше загледал в екрана на компютъра. Увеличи натиска върху спусъка. Дишай. Като при секса, като при оргазъм, като при докосване на твърда студена кожа. Натискай. По-силно. И тогава Стивен го видя. Едва се забелязваше лека гънка върху ръкава на Линкълн червея. Но не беше гънка от дрехата, а изкривено изображение. Той отпусна показалеца си от спусъка и разгледа подробно с телескопа стаята. Штракна ред филта на по-голямо увеличение. Насочи го към компютърния екран. Буквите вървяха назад. Огледало. Той се целеше в огледало. Това беше още един капан. Стивен затвори очи. За малко да се издаде. Отново се почувства дребен. Налапал няколко червея, той едва не се задуши с тях. Бяха навсякъде около него. Огледа се. Знаеше, че наоколо сигурно се разхождат поне дозина ченгета с такива големи микрофони, чакащи само някъде да гръмне пушка. Щяха за нула време да го засекат и с техните М-16 да го нарешетят целия. Надъхани да убиват. Без милост. Бързо, но абсолютно безшумно той смъкна телескопа с треперещи ръце и постави пушката и оптиката обратно в калъфа. През цялото време едва се сдържаше да не повърне. Сега вече се чувстваше дребен като хлебарка. Звезда. Редник. Сър, разкарайте се, сър. Редник, какво пра? Сър, вървете да се шибате, сър. Звезда. Стивен се изгуби между дърветата, намери една пътека и се заразхожда по край някаква ливада, като вървеше на изток. Да, сега дори беше по-уверен в необходимостта да убие Линкълн. Имаше нов план. Трябваха му все пак час-два, за да може спокойно да обмисли всичко. Внезапно кривна от пътечката и се тикна в някакви храсти, където доста време оглежда и се ослушва. Явно бяха помислили, че ако не забележи хора из парка, ще стане подозрителен и може да го изпуснат, така че не бяха затворили изходите. И това им беше грешката. Стивен видя групичка мъже горе-долу на неговата възраст и опита, на такива приличаха, облечени в пуловери и спортни костюми. Носеха калъфи за ракети за тенис и раници. Бяха се отправили към Upper East Side и говореха на висок глас. Косите им още блестяха от шампуаните, явно току-що се бяха изкъпали в близкия спортен център.
Стивън ги изчака да го подминат, после бързо се измъкна и тръгна след тях, сякаш беше част от групата им. Дори се усмихна широко на един от тях. Вървеше с отсечена стъпка и размахваше небрежно калъфа за китара. Така с весел и безгрижен вид стигна до тунела, който водеше към Ист Сайд. 32 глава, час 34 от 45, мракът ги обгърна. Пърси Клей, седнала отново на пилотското място на Лира, забеляза в далечината скупчените светлинки, което най-вероятно представляваше Чикаго. Колата в Чикаго им даде разрешение за кацане още на 4 км. Започвам спускане, обяви тя и намали гъста. Брат включи радиостанцията си, прие автоматичния анализ на условията преди кацане от кулата и заповтаря каквото му казваше гласът. Чикаго, информация. Видимост идеална. Вятър 2,5,0 при 3. Температура 59 градуса. Алтиметър 30,1,1. Той настрои алтиметъра, а Пърси заговори в микрофона си. Чикаго пристигащи, говори Лир 9 капетица Фокстрот Браво. Подготвяме се за кацане при 4000 метра. Насочване 2,8,0. Добър вечер Фокстрот Браво. Спуснете се и поддържайте 3000. Очаквайте векторно насочване към писта 27 дясно. Разбрано. Спускам се и поддържам 3000. Вектори 27 дясно. Девятка, петица Фокстрот Браво. Пърси не пожела да погледне надолу. Някъде там, малко пред тях се намираше гробът на съпруга и на неговия самолет. Не знаеше дали в онази нощ му бяха дали разрешение за кацане на писта Охер 27 дясно, но беше твърде вероятно. Може би контролната кула му беше дала същите вектори и тя сега летеше по абсолютно същия маршрут. Може би точно в този момент той и се беше обадил. Не, не мисли за това, заповяда си тя. Карай си самолета. Когато заговори, гласът ти беше нисък и плътен. Брат, кацането ще бъде при идеална видимост, насочване към писта 27 дясно. Наблюдавай приближаването и обявявай всички установени височини. При последния фиксиран заход към пистата, наблюдавай скоростта, височината и наклона при спускане. Предупреждавай за наклон, по-голям от 330 метра за минута. Заходите да бъдат при 92%. Разбрано. Задкрилки на 10 градуса. Задкрилки, 10, 10, зелено. Радиото препращя. Лир 9 капетица Фокстрот Браво, завийте наляво, насочване 240, спуснете се и поддържайте 1200 метра. Петица Фокстрот Браво се спуска от 4000 на 1200. Насочване 240. Тя се облегна назад, стиснала плъзгача за гъста. Самолетът се разтърси леко, стържещият звук от към двигателите се отложи и тя почти беше сигурна, че чува свистенето на въздуха. Приличаше на шепота на вятъра, галещ чершафите до отворен прозорец в звездна нощ. Пърси викна през рамо към Роланд Бел. Сега ще присъстваш на първото си кацане с Лир. Да видим дали ще успея да те приземя, без да ти разлея кафето. Дано поне всичко мине бързо, само за това се моля, отвърна Бел и здраво пристегна колана си, сякаш се канеше да скача с бънджи. Звезда, звезда, звезда. Нищо, Райм. Криминалистът раздразнено затвори очи. Не го вярвам. Просто не може да бъде вярно. Няма го. Беше тук, всички са го видали. Но микрофоните не улавят нищо. Нито звук. Райм погледна към огромното огледало, поставено по негово нареждане от Том насред стаята. То трябваше да бъде пръснато на хиляди парчета от куршумите дум-дум на танцора. Целият Централ парк гъмжеше от хората на Хауман и Дел Рей, които само чакаха от някъде да се чуе изстрел. Къде е Джоуди? Попита Райм. Дел Рей се изскиска. Крие се в алеята. Някаква кола минала и го изплашила. Каква кола? Попита бързо Райм. Агентът отново се изсмя. Ако това беше танцорът, значи вече се е превърнал в четири тлъсти пуерториканки. Тълная Смет каза, че няма да излезе оттам, докато някой не изгаси прожекторите, дето светят отпред. Оставете го. Ще се прибере, като му стане студено. Или за да си вземе парите, напомни им Сакс. Райм се начумери. Той беше дълбоко разочарован, че и този им номер не мина. Той ли се беше издънил нещо? Или танцорът имаше непогрешимо шесто чувство? Предчувствие? Или беше суеверен? Като учен Линкълн Райм се отвръщаваше от подобни идеи, но не можеше да я изключи напълно като евентуална възможност.
В края на краищата дори нью-йоркската полиция понякога използваше дадени паранормални явления за своите цели. Сакс тръгна към прозореца. Не. Кресна Райм. Все още не сме напълно сигурни дали си е тръгнал. Селито застана от едната страна на прозореца и дръпна пердето. Странно, сякаш беше по-страшно, когато не знаеха къде се намира танцорът, отколкото сега, когато бяха сигурни, че е само на 20 метра и е насочил пушка към тях. Точно в този момент телефонът на Колопари звъня. Той се обади. Линкълн, току-що говорих с хората от бомбения отряд на бюрото. Проверили са в списъка на видовете експлозиви. Казаха, че вероятно са намерили нещо подобно на ония парченца латекс. Какво казаха, че е? Колопър послуша още няколко секунди. Казват, че едва ли е някакъв вид гума, но че доста приличал на един материал, използван при направата на височинни детонатори. Значи това е латексов балон, пълен с въздух. Разширява се, когато самолетът набира височина, тъй като при големите височини налягането е ниско. На определена височина балончето натиска пластинка от едната страна на бомбата. Веригата се затваря и бомбата избухва. Даде, но онази бомба си имаше таймер. Не зная, просто ми обясняваха откъде може да е латексът. Райм се загледа в найлоновите торбички с останките от бомбата. Очите му се спряха на таймера и той си помисли, но защо пък е в идеално състояние? Защото може да е бил монтиран зад стоманен лист. Но пък танцорът е можел да го постави където и да е. Просто го лепва за пластичния взрив, който би го разпрашил при експлозията. Да оставиш непокътнат часовника на пръв поглед си беше нормална небрежност. Сега обаче той се замисли. Кажи им, че самолетът се е взривил, докато се е спускал, каза Сакс. Колопър предаде думите и замълча отново. После докладва. Казва, че това може да е било просто за разнообразие на конструкцията. Докато самолетът набира височина, разширилият се балон натиска превключвател, който извежда бомбата. После, когато се спуска, балонът се свива и затваря веригата, което взривява бомбата. Райм прошепна. Таймерът е фалшив. Сложил го е зад стоманен лист, за да е сигурен, че взривът няма да го унищожи. За да ни заблуди, че това е бомба с часовников механизъм, а не височинна бомба. На каква височина беше Карни, когато експлодира самолетът му? Селито запрелиства доклада по случая. Тък му се е спускал от 1500 метра. Значи, когато е излетял от Мама Ронек, той е задействал бомбата, а после, когато се е спускал над Чикаго, я е взривил, направи заключението Райм. Защо пък когато се е спускал? Попита инспекторът. За да може самолетът да бъде на колкото се може по-голямо разстояние. Предположи Сакс. Точно така, обади се Райм. Така танцорът ще има достатъчно време да се измъкне от летището преди взрива. Но, продължи се ли то, защо му е било да си прави целия този труд да ни заблуждава с този или онзи вид бомба? Райм погледна към Сакс и видя, че тя се беше сетила за отговора, точно толкова бързо, колкото и той. О, не! Извика тя. Селито все още не беше загрял. Какво? Защото днес бомбеният отряд претърси самолета на Пърси за бомба с часовников механизъм, а не височинна. Търсеха тик-так, а не то на таймера. Което означава, изстрели Райм, че Пърси и Бел в момента летят с височинна бомба на борда. Звезда, звезда, звезда. Наклон на спускане 400 метра за минута, припя изпълнително брат. Пърси леко отпусна назад рога и намали спускането. Току-що бяха преминали през 1650 метра. Тогава тя го чу. Някакъв странен чурликащ звук. Никога преди това не беше чувала подобно нещо в самолета си. Приличаше на предупредителен звънец, но който звънеше много отдалече. Пърси огледа контролното табло, но не видя нито една червена светлина. Онова изчурлика отново. 1590 метра, обади се брат. Какъв е този звук? Изведнъж чурликането млъкна. Пърси вдигна рамене. След секунда, иззад нея се разнесе вик. Вдигай нагоре. Набери височина. Веднага. На бузата си усети горещия дъх на Роланд Бел. Беше седнал непосредствено до нея, прегънал се на две. Размахваше клетъчния си телефон. Какво става? В самолета има бомба. Височинна бомба. Ще се взриви, когато стигнем 1500 метра. Но ние сме над. Зная. Вдигай. Нагоре. Пърси извика.
Увеличи мощността 98%. Докладвай височината. Без повече колебания брат тикна плъзгача напред. Пърси наклони лира за 10 градусов завой. Бел се опита да си седне на седалката, но стрясък се стовари на пода. Брат докладва. 1560, 1530, 1560, 1590, 1620, 1740, 1800 метра. За всичките си години, които беше прекарала във въздуха, Пърси никога не беше съобщавала за спешен случай. Веднъж беше обявила пан-пан, което означаваше, че едно объркано ято пеликани беше решило да извърши масово самоубийство, като се натика в двигател номер 2 и запуши напълно турбината. Но днес тя за пръв път в живота и кариерата си изрече думите. С. О. С. С. О. С. Лир шестица девятка петица Фокстрот Браво. Казвайте Фокстрот Браво. За сведение на Чикаго пристигащи. Имаме съмнения, че на борда има бомба. Трябва ни свободен коридор на 3000 метра и насочване за режим на изчакване на ненаселен район. Разбрано, девятка петица Фокстрот Браво, хладно отговори диспетчера от контролната кула. Поддържайте настоящото си насочване от 240. 3000 метра са чисти. Ще се съобразяваме с вас при насочването на всички останали самолети. Променете кода на импулсния си повторител на 7700 и се оплачете. Брат погледна смутено към Пърси, докато сменяше кода на импулсния повторител, сега той щеше непрекъснато да предава предупредителен сигнал към всички радарни устройства в района, че Фокстрот Браво е в опасност. Оплакването означаваше, че повторителят им щеше да излъчва отдален сигнал, чрез който кулата и всички останали самолети ще знаят точно коя мигаща точка на радара беше лирът Фокстрот Браво. В това време Бел говореше по телефона си. Единственият човек, дето се е доближавал до самолета освен мен и Пърси, беше онзи бизнес менеджер, Рон Толбът, и, нищо лично, ама през цялото време моите момчета и аз му стояхме постоянно на главата, докато той си вършеше работата. А и онзи пич, който докара частите за двигателя, също. Той е от разпространение на самолетни части Northeast, Greenwich. Проверих го основно. Дори му взех телефонния номер и говорих с жена му. Бел послуша още малко и после затвори. Казаха, че ще се обадят по-късно. Пърси погледна към брат, после към Бел, накрая се съсредоточи върху управлението на самолета си. Гориво. Попита тя втория си пилот. За колко време? На плюс сме за сега. Друго нещо си е попътният вятър. Той направи изчисленията. За около 105 минути. Тя благодари на Бога, съдбата или собствената си интуиция, че беше решила да не презарежда на Чикаго. Просто беше напълнила резервуарите, за да им стигне до Сейнт Луис, плюс изискването на фал за допълнителни 45 минути летателно време. Телефонът на Бел отново изчурлика. Той го вдигна, послуша известно време, после попита Пърси. Тази компания Northeast, тя ли е доставила угасителния патрон? По дяволите, там ли е наврял? Горчиво попита тя. Ами май така излиза. Камионът, с който е извършена доставката, е спукал гума малко след като е излязъл от склада на път за летището. Шофьорът се е занимавал с нея около 20 минути. Един полицай от Кънектикът е открил в храстите близо до мястото на аварията пяна от въглероден двуокис, вероятно от угасителя. Проклятие! И Пърси неволно погледна към единия двигател. Като си представя, че аз го слагах тоя шибан угасител, Бел отново попита. Райм пита за топлината. Дали е достатъчно горещо, че да взриви бомбата? Някои части са горещи, някои не са. Но при патрона не е много топло. Бел предаде думите и на Райм, после каза. Ще ти се обади. След секунда Пърси чу как нейното радио изпука. Беше линкъл на Райм. Пърси, чуваш ли ме? Съвсем ясно. Оня кретен пак е пипал бързо, а? Както изглежда. Колко време можеш да летиш? Около час и 45 минути. Добре, добре, каза криминалистът. Мълчание. Хубаво. Можеш ли да стигнеш до двигателя отвътре? Не. Пак мълчание. Не можеш ли някак да откачиш единия двигател? Да го оставиш да падне или нещо такова? Не и отвътре. Не можеш ли да презаредиш във въздуха? Да презаредя ли? Не с този самолет.
а да се качиш на такава височина, че да замразиш бомбения механизъм? Тя направо беше поразена от скоростта, с която работеше умът му. Такива идеи никога не биха и хрумнали за толкова кратко време. Може би. Но дори и при аварийно спускане, говоря за отвесно падане с носа надолу, ще ми отнеме около 8-9 минути, докато стигна земята. За толкова дълго време бомбата отново ще се размрази. Освен това има голяма вероятност маховите вибрации да ни размажат. Райн продължи. Добре, ами ако изпратим самолет пред вас, който да ви пусне парашут из въже, ще успеете ли да ги хванете? Първата й мисъл беше, че никога нямаше да си изостави самолета. Но реалистичният отговор беше, че, като се има предвид критичната скорост на Лир 35-та, разположението на врати, криле и двигатели, беше просто невъзможно някой да скочи с парашут от този самолет, без да бъде убит на място. Райм отново замълча. Брат преглътна и избърса длани в острия си като бръсна чръп на широките си панталони. Господи! Роланд Бел се клатеше напред-назад. Безнадеждно е, мислеше си тя, загледана в мрачната синя дрезгавина на вечерта. Линкълн? Попита Пърси. Чуваш ли ме? До нея долетя гласът му. Викаше на някого от лабораторията си или спалнята. С предпазлив глас той разговаряше с някого. Не тази карта. Знаеш за коя ти говоря. Добре де, за какъв бяз би ми притрябвала тази? Не, не. Тишина. О, ет, помисли си Пърси. В живота си вървяхме по успоредни пътеки. Сигурно така ще стане и в смъртта. Но въпреки това, тя беше разтревожена най-вече за Роланд Бел. За нея самата мисъл, че децата му щяха да останат сираци, беше непоносима. После тя отново чу Райм. С това гориво, дето ти е останало, докъде можеш да стигнеш? При най-оптимална мощност. Тя погледна към брат, който разчиташе уредите. Накрая сметна всичко и каза. Ако наберем малко височина, някъде към 800 мили. Имам идея, обади се Райм. Ще стигнете ли до Денвър? 33 глава, час 36 от 45. Летището е с надморска височина 1560 метра, каза брат, четейки от справочника на авиатора под името Денвър. Бяхме горе-долу на същата височина над Чикаго и чудото не гръмна. Какво е разстоянието? От тази точка, 902 мили. Пърси се поколеба още няколко секунди и кимна. Ще се опитаме. Дай ми права посока, докато получим точните координати. После към микрофона. Ще се опитаме, Линкълн. Може и да не ни стигне горивото. Ще видим. Доста работа ни се е задала, ще ти се обадя по-късно. Ще ви чакаме. Брат изтърколи очи към картата, после към дневника на полета. Зави и наляво, насочване 266. 266, повтори тя, после се обади на контрол на въздухоплаването в Чикаго. Чикаго център. Лир 6, 9, 5, Фокстрот, браво. Отправяме се към международното в Денвър. Явно наистина. Имаме височинна бомба на борда. Налага се да се приземим на височина, по-голяма от 1500 метра. Необходими са ни незабавно координатите на Денвър за правилно насочване. Разбрано, Фокстрот, браво. След минутка ще ви ги съобщим. Този път брат се обади. Моля, определете атмосферните условия по пътя ни към Денвър, Чикаго център. Точно сега над Денвър преминава фронт с високо налягане. Насрещният вятър варира между 15 и 40 на височина 3000 метра, като се увеличава на 60-70 възла на 8000 метра. Уха, измърмори брат и се върна към своите изчисления. След малко каза, ще свършим горивото на около 55 мили от Денвър. Бел попита. Не можем ли да се приземим върху магистралата? Можем, като голям огнен метеор, отвърна му Пърси. От контрол на въздухоплаването се обадиха. Фокстрот, браво, готови ли сте да запишете координатите? Докато брат записваше информацията, Пърси се облегна назад и притисна главата си към облегалката на стола. Стойката й беше позната от някъде и тя си спомни, че беше виждала Линкълн Райм да прави същото в модерното си легло. Спомни си и краткия спор с него. Разбира се, че беше искрена, но не мислеше, че думите й щяха да се окажат толкова верни. Колко много зависими бяха хората от неустойчивите късчета метал или пластмаса. Нещо повече, най-вероятно тя скоро щеше да умре, точно заради тях. Съдбата е трапер. Не им достигаха 55 мили. Какво можеха да направят?
Защо нейният ум не беше толкова всеобхватен като този на Райн? Нямаше ли какво да измисли, че да спести малко гориво? Колкото по-нависоко летиш, толкова по-малко гориво харчиш. Ако нямаш никакъв товар, също. Не можеха ли да изхвърлят нещо? Стоката? Пратката на щатската здравна организация тежеше точно 236,5 кг. Това щеше да им спести няколко мили. Но въпреки, че го обмисляше като възможност, тя много добре знаеше, че никога няма да го направи. Дори да съществуваше и най-малкият шанс да спаси самолета, компанията, тя нямаше да се поколебае да направи каквото трябва. Хайде, Линкълн Райн, мислеше си тя, дай ми някаква идея. Дай ми. Представи си стаята му, как беше седнала до него, спомни си как скиталецът, мъжкият сокол, се разхождаше величествено върху перваза на прозореца му. Брат, внезапно попита тя, какво ни е числото на планиране? Нали 35-та? Нямам представа. Пърси беше летяла на планера Швайцер 2-32. Първият прототип е бил създаден през 1962 година и от тогава е станал еталон за безмоторни самолети. Притежаваше фантастичния наклон при спускане от 40 метра за минута. Тежеше около 650 кг. Лирът беше 700. Но това нямаше значение, той ще може да планира, всеки самолет може да планира. Тя си спомни един инцидент с 767 ица на канадските авиолинии преди няколко години. Пилотите още го обсъждаха помежду си. Тежкият турбореактивен пътнически самолет останал без гориво във въздуха. Грешката била колкото на екипажа, толкова и на компютрите. И двата двигателя изгаснали на височина 13 600 метра и самолетът се превърнал в 143-тонен планер. В крайна сметка се беше приземил по корем, но без нито една човешка жертва. Ами, нека помислим. Какъв би бил наклонът на спускане без двигателите? Ами мисля, че ще можем да го задържим на 692, което означава почти вертикално падане при около 30 мили за час. Сега, да изчислим кога ще издъхнем, ако изгорим гориво, за да се качим на 16 500 метра. 16 500. Попита брат Смайен. Точно така. Пръстите му заиграха по бутоните. Максималното ни изкачване е 1294 метра за минута. Тук ще отиде повечето гориво, но след 10 500 метър ще бъде далеч по-лесно. Ако намалим мощността. Да угасим единия двигател. Да, никакъв проблем. Той продължи да изчислява. При това положение на нещата горивото ни ще свърши на 83 мили от Денвър. Но за сметка на това пък ще сме набрали височина. Пърси Клей, която винаги имаше шестици по математика и можеше да смята бързо и без калкулатор, сега само възприемаше числата, които прелитаха пред очите й. Гасим двигателя на 16500, наклон при спускане 692. Можеха да стигнат до 80 мили преди Денвър. А ако ветровете бяха благосклонни, и повече. Брат с помощта на калкулатора и бързината на пръстите си достигна до същия извод. Във всеки случай ще сме по-близо. Помогни си сам, че и Господ да ти помогне. Тя заговори в микрофона си. Чикаго център. Лир Фокстрот, браво. Нужно ни е незабавно разрешение за височина 16 500 метра. Понякога трябва да се поемат всички рискове. Повторете Фокстрот, браво. Трябва да се изкачим на тази височина. 16 500 метра. Гласът на диспетчера отново заговори. Фокстрот, браво, вие нали сте Лир 35А? Точно така. Максималният ви таван е 13 500 метра. Това и ние го знаем, но ни трябва голяма височина. Проверявани ли са ви скоро уплътненията? Това бяха уплътненията на врати и прозорци срещу високото налягане. Това, което предпазваше самолета от експлозия. С тях нямаме проблеми, отвърна тя, като без да иска забрави да спомене, че Фокстрот Браво беше целият надупчен от куршуми и само преди няколко часа беше сглобен набързо. От контрол на въздухоплаването отговориха, разбрано, имате разрешение за 16 500 метра Фокстрот Браво. Тогава Пърси каза нещо, което много малко пилоти в света бяха изричали. Разбрано, качвам се от 3000 на 16 500 метра. Тя изкомандва. Мощност на 88%.
Съобщава изкачването и височината при 12 000, 15 000 и 16 500 метра. Разбрано, хладно отговори брат. Тя завъртя самолета и започна да се изкачва. Летяха право нагоре. Всичките звезди на вечерта. 10 минути по-късно брат извика. 16 500 метра. Застанаха в хоризонтална позиция. На Пърси се струваше, че чува как скърцат шевовете на самолета. Успя да си възстанови вътрешното състояние. Ако само гръмнеше прозорецът, дето го беше сменил Рон, или някой от уплътненията не издържеше на налягането, ако това не взривеше самолета, за около 5 секунди липсата на кислород щеше да ги изпотрашка всичките. Дори да си бяха сложили маски, разликата в наляганията щеше да накара кръвта им да закипи. Пусни малко повече кислород. Увеличи налягането като при 3000 метра. Налягане при 3000 метра, повтори брат. Това поне щеше да премахне част от ужасната болка върху крехкия човешки череп. Добра идея, обади се брат. Как ти дойде на ум? Маймунски способности. Де да зная, отвърна тя. Така, сега да му отнемем дажбата на двигател 2. Затвори дросела, изключи смукача. Затворен, изключен, повтори като ехо брат. Изключи горивните помпи, угаси запалването. Помпите изключени, запалването угасено. Тя усети как самолетът леко се разтресе, щом изчезна движещата сила отляво. Пърси се опита да компенсира отклонението от курса, като леко бутна управляващите тримери, от което нямаше кой знае каква полза. Тъй като турбините бяха поставени в опашната част на самолета, а не по крилата, изгасянето на единия двигател не се отрази осезаемо върху стабилността на самолета. Брат попита. Какво ще правим сега? Аз лично се каня да изпия чаша кафе, отвърна Пърси и стана от мястото си. Хей, Роланд, с колко лъжички да бъде тоя път кафето? Звезда, звезда, звезда. В продължение на цели 40 мъчителни минути в стаята на Райм беше настъпила гробна тишина. Ничий телефон не звънна. Не се получи нито един факс. Нито един път компютърът не се обади смазния си глас. Имате поща. После съвсем неочаквано, телефонът на Дел Рей изчурлика. Докато говореше, той кимаше разбиращо, но Райм виждаше по лицето му, че новините не бяха добри. Дел Рей затвори. Къмбърленд. Той кимна. Но бадева за барута. Кол не си е ходил там от години. Е, хората още говорили за момчето, дето вързало баща си за дървото и го оставило да го изядат червеите. Станал е като легенда. Но няма никакви роднини в околността. Никой нищо не знае. Или не иска да каже. В този момент телефонът на Сели и той звъня. Инспекторът го разгъна и каза. Ало. Нишка, молеше се Райм, дано това да бъде някаква нишка. Той внимателно наблюдаваше месеството, каменно лице на ченгето. Роланд Бел беше, каза той. Просто искаше да ни уведоми. Свършили са горивото. 34 глава, час 38 от 45. Три различни аларми зазвъняха едновременно. Горивото беше на свършване, ниско налягане на маслото и ниска температура на двигателя. Пърси се опита да разклати насам натам самолета, за да може, ако има малко останало гориво да влезе в проводите, но се оказа, че резервуарите бяха съвсем пресъхнали. Като се разтресе леко, двигател номер 1 прикашля и замлъкна. Осветлението на кабината също изгасна. Беше тъмно като в рок. О, не! Пърси не можеше да види нито един уред, нито ръчките, нито плъзгачите. Единственото нещо, благодарение на което тя не изпусна самолета в свредил, без да знае къде се намира, беше ивицата слаба светлина, която представляваше Денвър, макар все още да беше доста далеч от тях. Какво стана? Попита брат. Боже, забравих генераторите. Генераторите се задвижваха от двигателите. Щом нямаше двигатели, нямаше и електричество. Спусни въздушната турбина, разпореди се тя. Брат Опипон намери ръчката и я издърпа. Турбината се подаде изпод самолета. Тя представляваше малък винт, свързан с генератор. Въздушната струя движеше винта, а той пък генератора. Мощността му стигаше за захранването на осветлението и основните уреди, но не и за елероните, колесника или пък спирачките. Малко след това част от другите уреди пресветнаха. Пърси гледаше с ужас индикатора за вертикална скорост. Той сочеше скорост на спускане 1050 метра за минута. Доста повече, отколкото бяха планирали.
Те просто падаха към земята с около 90 км в час. Но защо? Чудеше се тя. Защо се беше получило такова разминаване в изчисленията? Заради разредения въздух тук, бяха изчислявали наклон при спускане при доста по-плътен въздух. И сега, след като отчете грешката си, тя се сети, че въздухът в Денвър също ще бъде по-разреден от очакваното. Така че тя едва ли ще успее да направи една миля планиране. Пърси хвана рога и го издърпа назад, за да намали спускането. Успя да го докара до 632 метра за минута. Но заедно с това започна да пада и скоростта, и то твърде бързо. В този въздух критичната скорост беше сигурно от порядъка на 540 км в час. Лостът на хоризонталния стабилизатор се разтресе, а стрелките на останалите уреди като че се побъркаха. Измъкване от критичната скорост без двигатели, и то в самолет като този, нямаше. Ъгълът на мъртвеца. Блъсна напред рога. Сега падаха по-бързо, но пък набраха скорост. Така изминаха почти 90 км. От контрол на въздухоплаването им дадоха ценна информация за това, в кои участъци на срещните ветрове бяха най-силни. Пърси се опита да оптимизира маршрута си съобразно тези данни, като се стремеше и да не губи височина. Където можеше, тя подхващаше мощен насрещен поток, който издигаше лира, но трудното беше да прецени силата на течението, така че да не набере твърде висока скорост, която после да й попречи при кацането. Накрая Пърси, мускулите на ръцете ужасно я боляха от неравната схватка между слабите й ръце и мощните въздушни течения, избърса пота от лицето си и каза: «Обади им се, брат. Денвър център. Тук Лир 695 Фокстрот Браво. Намираме се на 6300 метра височина. Остават ни още 35 км до вас. Скорост 400 км в час. Двата ни двигателя не работят и изискваме векторно насочване към най-дългата ви писта, което да е близко до настоящото ни насочване 2.5.0. Разбрано, Фокстрот Браво. Очакваме ви. Алтиметър 30.95. Завийте наляво, насочване 2.4.0. Имате векторно насочване към писта 2.8 ляво. Разполагате с 3300 метра дължина на пистата. Разбрано, Денвър център. Нещо обаче я глождеше. Също като онази слабост в корема, когато беше видяла, че липсва черният фургон пред къщата им. Какво беше това? Само суеверие ли? Трагедиите идват по три. Брат каза. 31 км до кацането. Височина 4800 метра. Фокстрот Браво, свържете се с Денвър пристигащи. Съобщиха им радиочастотата, после прибавиха. Там знаят за вашата ситуация. Желая ви късмет, мадам. Помнете, че ние сме с вас. Лека нощ, Денвър. Благодаря. Брат превключи радиото на новата честота. Какво не е наред? Запита се тя. Имаше нещо, за което не беше се сетила, но какво? Денвър пристигащи, говори Лир 695 Фокстрот Браво. Намираме се на 3913 метра, остават ни още 22 км до кацане. Виждаме ви, Фокстрот Браво. Поддържайте насочването дясно 250. Ако ни е вярна информацията, останали сте без двигатели, така ли е? Сигурно сме най-големият планер, дето сте виждали, Денвър. Зад крилки и колесник имате ли? Без елерони сме. Колесникът ще го смъкнем на ръка. Разбрано. Коли искате ли? Което означаваше пожарни коли, линейка, полиция. На борда най-вероятно имаме бомба. Искаме всичко, което можете да ни осигурите. Разбрано, ще се постараем. Внезапно тя се сети и потрепера цялата, атмосферното налягане. Денвър пристигащи, задъха се тя. Какво сочи алтиметърът? Ами, да видим, 30.96, Фокстрот Браво. За последната минута налягането се беше повишило с 0,01. Покачва се. Положително, Фокстрот Браво. Към нас се движи фронт с високо налягане. Не, това би повишило налягането и около бомбата. Балонът ще се свие, все едно че се намираха на по-малка височина, отколкото в действителност бяха. Проклятие, идиотщина, 300 дявола, как може да бъде толкова тъпо? Замърмори си тя. Братя погледна. Колко беше живакът в мама Ронек? Попита тя. Той разгърна дневника. 29.6. Я сметни 1500 метра височина при това налягане и виж височината при 31.0.
31. Ама това е страшно много. Натам сме тръгнали. Той втренчи поглед в нея. Ама тогава бомбата. Пърси кимна. Сметни го. Пръстите на младия пилот бързо пробягнаха по бутоните на калкулатора. Той въздъхна тежко. Това беше първата му проява на емоции. 1500 метра при мама Ронек отговаря на 1460 метра тука. Пърси викна Бел. Значи, ето каква е ситуацията. Срещу нас се движи фронт с високо налягане. Когато стигнем летището, за бомбата това ще значи, че летим по-низко от 1500 метра. Може да избухне още докато сме 15 до 30 метра във въздуха. Добре, кимна той хладнокръвно. Добре. Нямаме задкрилки, така че ще кацнем доста бързо, с скорост 200 възла, т.е. около 360 км в час. Ако гръмне, ще загубя контрол и ще се разбием. Поне няма да горим много, понеже резервуарите са сухи. Освен това, важно е какво имаме на среща си, че да можем да се попързаляме малко преди да започнем да се търкаляме. Остава ни единствено да си затегнем здраво коланите и да гледаме надолу. Хубаво, отвърна той, кимна и погледна през прозореца. Тя се загледа в лицето му. Може ли да те попитам нещо, Роланд? Да бе, казвай. Това май ти е първото летене с самолет, а? Той въздъхна. Ами след като съм прекарал по-голяма част от живота си в Северна Каролина, човек там няма много-много възможности да пътува. А после като пристигнах в Нью-Йорк беше с един от ония комфортните автобуси. Той млъкна. В действителност, не съм се качвал по-високо, отколкото може да ме закара един асансьор. Е, няма нищо общо с това тук. Той я стисна за рамото и прошепна. Само не изтървай биберончето. И се върна на мястото си. Добре, каза Пърси и прелисти справочника на пилота, където прочете какво пишеше за международното летище в Денвър. Брат, предстои ни кацане при нощни условия, добра видимост върху писта 28 ляво. Поемам командването на самолета. Ти ще смъкнеш колесника на ръка. После ще следиш и съобщаваш наклона на спускане, разстояние до пистата и височина. Искам действителната височина над земята, а не над морска, а и скоростта. Тя се помъчи да си спомни дали не беше пропуснала нещо. Нямаха двигатели, нито задкрилки, нито спирачки. Друго наистина нямаше. Това сигурно беше най-краткият инструктаж за приземяване в летателната й кариера. Тя прибави, още едно, последно нещо. Когато спрем, искам да се изнесеш по най-бързия начин от тук, ясно? 16 км до пистата, обяви той. Скорост 200 възла. Височина 2700 метра. Трябва ни малък наклон на спускане. Тя дръпна леко рога назад и скоростта чувствително намаля. Ръчката за хоризонталния стабилизатор отново се разтресе. Сега ако стигнеха до критичната скорост, спасение нямаше. Пак напред. 14 км. 12. Потта течеше от лицето и сякаш беше под душа. Тя се избърса. Върху нежната кожа между палците и показалците на ръцете й бяха излезли пришки. 10. 8. 6 км до кацане. 1460 метра височина. Скорост 210 възла. Спускай колесника, изкомандва Пърси. Брат завъртя колелото, чрез което колесникът се спускаше ръчно. Гравитацията му помагаше, но въпреки това се изискваха доста здрави мускули за тази работа. Освен всичко той не откъсваше очи от уредите и сравен, като на счетоводител, който чете баланса глас, съобщаваше стойностите. 5 км до кацане, 1150 метра. Тя се бореше с друсането от ниската височина и силните ветрове. Колесникът смъкнат, докладва брат, като едва си поемаше дъх. Скоростта им падна до 180 възла, около 320 км в час. Бързичко. Всъщност, прекалено бързо. Без обратната си турбина те биха изяли за нула време и най-дългата писта. Денвър пристигащи, как е алтиметърът? 3098, отвърна невъзмутимо диспетчерът. Покачва се. Все по-високо. Тя си пое дълбоко въздух. За бомбата пистата беше малко по-ниска от 1500 метра над морското равнище. Дали танцорът е бил чак толкова прецизен, като е настройвал детонатора? Колесникът се разтресе. Наклон при спускане 780 метра за минута. Което означаваше,
че вертикалната им скорост беше около 60 км в час. Движим се твърде бързо, Пърси, викна брат. Ще се треснем в началото на лампите. Няма да ни стигнат 100 метра. Може и 200. Диспетчерът ги уведоми за същото. Фокстрот, браво, трябва да се вдигнете малко. Летите твърде ниско. Дръпна лоста. Скоростта намаля. Наближаваха критичната скорост. Бутна напред лоста. 4 км до кацане, височина 630 метра. Ниско сте, Фокстрот, браво. Предупредиха ги отново. Погледна пред сребристия нос. Всички светлини светеха, пресвяткащите лампи в началото на пистата, които ги мамеха към себе си, сините светлинки на страничните писти, червено-оранжевите на самата писта. Всички лампи бяха запалени. Пърси никога не беше ги виждала всичките наведнъж. Стотици проблясващи звезди. Бели и червени. И сини от линейки, пожарни и полицейски коли. Навсякъде беше осеяно с светлини. Всичките звезди на вечерта. Все още сме ниско, викна брат. Ще се разбием на 200 метра от пистата. Ръцете й се потяха обилно, погледът й беше прикован напред. Пърси отново си спомни за Линкълн Райм, привързан завинаги към стола си, как се навежда напред и се взира в някакъв дребен елемент върху компютърния екран. Твърде ниско летите, Фокстрот, браво, потрети диспетчерът. Ще премести аварийните коли пред пистата. Я върви се шибай, с равен глас каза Пърси. Брат отново викна. Височина 430 метра. 2400 метра до кацане. Имам към 30 секунди. Какво да правя? Ет, кажи, Брит. Който и да е. Хайде, маймунските способности. Какво, подяволите, да правя? Тя погледна през прозореца. На лунната светлина се виждаха предградията, градът, отдалечени ферми, а отляво огромните парчета пустиня. Колорадо е пустинен щат. Разбира се. Внезапно тя наклони рязко самолета наляво. Брат, който нямаше ни най-малка представа защо го прави, отново извика. Наклон при спускане 1000 метра за минута, височина 330 метра, 300 метра, 270. При завой на безмоторен самолет винаги се губеше височина. Диспетчерът извика. Фокстрот, браво, не завивайте. Повтарям, не завивайте. Нямате необходимата височина за това. Тя изправи самолета право към пустинните пясъци. Брат нервно се изсмя. Задържахме височината. Набираме височина, 300 метра, 330 метра, 400 метра, 430 метра. Какво става? Топъл въздух, отвърна Пърси. Пустинята събира топлина през деня и я отдава през нощта. В същото време и диспетчерът разбра какво става. Много добре, Фокстрот, браво. Много добре. Току-що си спечелихте цели 300 метра. Сега надясно 290. Добре, сега ляво 280. Идеално. Право към нас летите. Слушайте, Фокстрот, браво, ако искате да потрошите тези светлини пред вас, дръжте права руля. Благодаря за предложението, Денвър, но смятам да спра на 300 след цифрите. Както желаете, мадам. Сега обаче възникна друг проблем. Щяха да стигнат до пистата, но скоростта им беше твърде висока. Зад крилките бяха тези, които намаляваха критичната скорост на самолета, така че да може да кацнат с по-ниска скорост. Нормално критичната скорост на Lear-35 беше около 110 мили в час. Без зад крилки тя нарастваше на 180. При такава скорост дори писта, дълга 2 мили се стопяваше за секунди. Така че Пърси реши да се приземи, като се подпре на едното крило. Това беше проста маневра за един неголям самолет, използвана при кацане при силни приземни ветрове. Наклоняваш самолета наляво и стъпваш върху десния педал. В този случай скоростта падаше рязко. Пърси не знаеше някой да беше пробвал този номер с 700 кг самолет, но просто нищо друго не идваше на ум. Ела да ми помогнеш, викна тя към брат. Беше се задъхала от напрежението, целите ръце я боляха от стискането на рога. Той го хвана и стъпи на педала. Постигнаха желания ефект, самолетът се забави, макар лявото крило да увисна застрашително. Тя го изправи точно преди да докоснат земята. Остана и само надеждата. Скорост. 150 възла. Добре си се справила, маце, обърна се тя към самолета си. 200 метра от пистата, височина 90 метра, извика брат.
Приближаваме право към светлините. Наклон при спускане. 900. Много бързо. Ако се приземят при такъв наклон, щяха да струшат колесника. И най-вероятно да взривят бомбата. Лампите бяха точно пред тях, оставаше им само да ги следват. Надолу, надолу, по-ниско. Като прилетяха по край скелетата с лампите, Пърси изкрещя. Моят самолет. Брат отпусна рога. Пърси изправи наклона наляво и вдигна леко носа. Самолетът се изправи красиво и се плъзна хоризонтално по въздуха. Пърси беше спряла стремителното им падане точно, когато прилетяха над цифрите в началото на пистата. Така хубаво се беше изправил, че вече не искаше да каца. В гъстия въздух на приземната атмосфера набралият скорост самолет, значително по-лег заради празните резервуари, просто не желаеше да се приземява. Пърси хвърли един поглед върху събралите се линейки, пожарни и прочее от двете страни на пистата и се порадва на разноцветните им светлинки. 300 метра след цифрите, а все още бяха на 30 метра над бетона. Още 300 метра. Минаха 900 метра след буквите. По дяволите, кацай! Пърси освободи лоста напред. Самолетът рязко се наклони надолу и тя издърпа назад лоста. Сребърният сокол потрепера целият, след това плавно се настани върху бетона. Това беше най-неусетното кацане, което някога беше правила. Стъпвай на спирачките. Двамата се тръщнаха на педалите и зад тях се разнесе стърженето на накладките, целият корпус се разтресе. Кабината се напълни с дим. Бяха вече изминали половината писта, а скоростта им още беше 100 мили в час. Тревата, мина и през ума, ще се поохлузим, ако се наложи. Може и колесника да счупя, но поне ще спася стоката. 70. 60. Десният колесник се подпали, викна брат. Носовият също. Майната му, помисли си тя и стъпи с цялата си тежест върху спирачките. Лирът започна да се хлъзга и се разтресе още по-силно. Тя се опита да компенсира откъм носовия колесник. В кабината им навлезе още дим. 60 мили в час, 50, 40. Вратата, ревна тя към Бел. За секунда инспекторът скочи на крака, а в следващата ритна навън вратата. Тя се превърна в стълбище. Пожарните се събираха наоколо им. Здив писък на димящите си спирачки Лирен 695 ФБ се поднесе за последно и спря 10 метра преди края на пистата. Първият глас, който се разнесе в самолета след като спряха, беше този на Бел. Браво, Пърси! А сега вън! Бързо! Ама трябва! От тук нататък съм аз. Кресна инспекторът. Сега трябва да те измъкна навън и ще го направя, кълна се. Хайде, бързо! Бел ги изблъска навън. После скочи и той върху бетонната писта и ги задърпа по-далеч от самолета. Развика се на някакви мъже от спасителната група, които бяха започнали да пръскат колесниците. На борда има бомба, може да избухне всеки момент. В двигателя е. Не се приближавайте. Единият от пистолетите беше в ръката му и той трескаво оглеждаше тълпата хора, наобиколили самолета. По едно време на Пърси и мина през ума, че той сигурно се е чалнал от работата си. Вече не мислеше така. Спряха се на около 100 метра от самолета. Фургонът на бомбения отряд на Денвър спря до тях. Бел им махна. Един твърде висок полицай, който повече приличаше на кълбой, скочи от колата и тръгна към тях. Двамата си извадиха лъскавите значки и Бел му каза къде според него беше бомбата. Значи, каза Денвър Скот Оченге, не сте сигурни, че има бомба? Не, но 90% има. Точно тогава се разнесе оглушителен трясък. Всички, с изключение на Пърси и Бел, се проснаха на земята, тъй като опашката на самолета се отцепи и лумна в оранжеви пламъци. Във въздуха се разлетяха едри късове горящ метал. О, въздъхна Пърси и неволно вдигна ръка към устата си. В резервуарите, разбира се, нямаше никакво гориво, но вътрешността на самолета, седалки, кабели и жици, килимът, пластмасовите проводи и скъпоценната стока горяха с огромни пламъци. Пожарните изчакаха удобен момент да се приближат и заляха съсипания метален корпус с снежно-бели струи, които вече изглеждаха безсмислени. Пето Римско. Танцът на смъртта. Вдигнах поглед и видях падаща капка. После тя се превърна в обърнато надолу сърце, накрая във връхлитаща птица. Въздухът свистеше по край тялото й, издавайки такъв страховит и пронизителен писък, от който ти настръхваше косата.
И така половин миля, право надолу, през кристалния есенен въздух. В последния момент, щом се изравни с линията на полета на индийската ярабица, ястребът сякаш спря и впиклюна си в крехкото телце. Чу се едно плътно туп, което напомни звука, с който едрокалибрен куршум пронизва жива плът. Ярост на защита на соколите. Стивен Бодио, 35-та глава, час 42 от 45, минаваше 3 сутринта, отбеляза Райм. Пърсит Лей летеше обратно към източното крайбрежие, този път с реактивен самолет на ФБР. Само след няколко часа тя трябваше да се подготви да се яви пред голямото жури. Райм все още нямаше представа кой е танцуващия с трупове, нито какво беше намислил или какъв образ приемаше точно в този момент. Телефонът на Сели той счурлика. Той го вдигна и се заслуша. Лицето му се разкриви. Господи! Танцорът току-що е разпрал още някой. Открили са още един труп, напълно обезобразен, в един тунел, в Сентрал парк. Близо до Пето авеню. Напълно обезобразен ли? Направо го е окастрал, поне така ми казаха. Отрязал му е ръцете, извадил е зъбите, долната челюст и му е съблякал дрехите. Трупът е на бял мъж. Млад. На 20-30 години. Инспекторът се заслуша. Не е скитник. Чист е, в добра форма. Атлетично тяло. Хауман смята, че е някой от тия и опитата от Ист Сайд. Добре, каза Райм. Докарайте го тук. Искам да го прегледам. Трупът ли? Точно така, трупът. Ами, добре. Значи танцорът е сменил самоличността си, размишляваше на глас Райм. Беше ядосен. Ами какво? По дяволите, значи този труп. Още не знаем как ще ни нападне следващия път. Райм въздъхна и погледна през прозореца. После се обърна към Дел Рей. В коя охранявана къща ще ги тикнеш? Обмислям още, отвърна дългият агент. Струва ми се. В нашата, обади се нов глас. И двамата едновременно погледнаха към огромния мъж, запълнил вратата. В нашата охранявана къща, повтори Реджи Елиополос. Ще арестуваме свидетелите. Не и докато не ми покажете. Започна Райм. Прокурорът размаха лист хартия пред Райм и макар че той не можа да прочете нищо върху нея, всички знаеха, че заповедта за арестуването на свидетели ще бъде напълно валидна. Това хич не е добра идея, каза Райм. Мисля, че е по-добра от вашите, благодарение на които вие сякаш се опитвате да убиете и последния ни останал жив свидетел. Сакс ядосана пристъпи напред, но Райм поклати глава. Повярвайте ми, опита се да обясни Райм. Танцорът ще се досети, че се каните да ги арестувате. Може би вече се е досетил. Дори, прибави злокобно той, може да разчита точно на това. Ако може да чете мисли. Райм кимна с глава. Бързо схващате. Елиополос се изскиска. Огледа стаята и забеляза Джоуди. А вие сте Джоузеф де Орфио, така ли? Дребният човечец вдигна поглед. Аз? Да. Вие също сте арестуван. Хей, почакайте, на мен ми казаха, че като си взема парите, ще мога. Това няма нищо общо с наградата ти. Щом си я заслужил, ще си я вземеш. Ние просто ще те затворим, за да сме сигурни, че нищо няма да ти се случи докато голямото жури се събере утре сутрин. Голямото жури. Никой нищо не ми е казвал за свидетелстване. Е, каза Елиополос, ти все пак си материален свидетел. После кимна към Райм. Той може да е решил да убие някой от другите важни свидетели. Ние образуваме следствие срещу човека, който го е наел. Така биха постъпили повечето колеги. Но аз няма да свидетелствам. Тогава ще ти се наложи да излежаваш присъда за неуважение на съда. Хващам се на бас, че знаеш в каква безопасност ще бъдеш там. Дребният човек се опита да изрази яд, но страхът му потуши подобни чувства. Лицето му се разкриви. О, господи! Едва ли ще успеете да ги опазите, обърна се Райм към Елиополос. Ние го познаваме. Оставете свидетелите на нас. О, да, Райм също, Елиополос се завъртя към него. Заради инцидента с самолета ви обвинявам в неправомерна намеса в криминално разследване. Кой си ти бе, шибаняк? Не издържа се ли то? Кой точно шибаняк съм ли? Най-важният, сряза го невъзмутимо оня. Този човек за малко не провали цялото следствие, като и позволи да лети с самолета си. Заповедта за арестуване важи за понеделник. Лично аз ще наблюдавам хода на следствието и на делото. Той.
Райм меко каза. Знаете ли, той беше тук. Помощник държавният прокурор изведнъж млъкна. След малко попита. Кой? Макар много добре да знаеше за кого става дума. Беше точно срещу онзи прозорец, само че от външната страна. И то само преди час. Беше насочил снайпер, зареден с патрон и дум-дум точно към тая стая. Очите на Райм се впиха в пода. Дори може би точно към мястото, където вие стоите в момента. Макар че за нищо на света Елиополос не би отстъпил, все пак хвърли бърз поглед към прозореца. Просто да се увери, че шторите бяха спуснати. Защо? Райм довърши изречението му. Не е стрелял ли? Защото му е хрумнала по-добра идея. И каква е тя? А, ей, това е въпросът с награда 1 милион долара. Всичко, което знаем е, че е убил още един човек, млад мъж в Сентрал Парк, и го е съблякал гол. Обезобразил е напълно тялото, то не подлежи въобще на идентификация и най-вероятно е приел неговата самоличност. Дори за минута не се съмнявам, че той е знаел, че бомбата му няма да убие Пърси. Сега обаче той ще се върне, за да си довърши работата. И като капак на всичко, ще те направи свой съучастник. Та той дори не знае, че съществувам. Е, щом така ти изнася да мислиш? Господи, Реджи, избухна Дел Рей. Съвсем ли не включваш картинката? Не ме наричай така. Сакс се намеси. Как може да не го проумявате? Вие никога през живота си не сте се изправяли срещу такъв като него. Като не отделяше очите си от нея, Елиополос се обърна към Селито. Вие, градските полицаи, явно си знаете добре работата. А що се отнася до федералните или нашите хора, всяка жаба да си знае гьола, така ли? Райм избухна. Вие сте кръгъл идиот, ако си мислите, че си имате работа с някой уличен гангстер или бивш мафиот. Никой не може да се скрие от него, това си го набиете в кухата глава. Единственият начин е да го спрем. Да, Райм, това беше бойният ти вик през цялото време. Е, ние пък не се каним да жертваме повече честни полицаи, само защото на тебе ти става, когато преследваш негодника, убил двама от твоите техници преди 5 години. При положение, че въобще ти става. Елиополос, доста грамаден мъж, беше направо същисан от факта, че в следващия момент лежеше и се превиваше на пода, мъчейки се да си поеме въздух. Когато най-после успя, вдигна очи и видя пурпурното лице на лейтенант Селито и юмрукът му, дръпнат назад и прилепен за тялото, готов отново за действие. Направете го, не се колебайте, лейтенант, изхриптя прокурорът, и ви обещавам слънце на квадратчета само след половин час. Лон, обади се Райм, тури му пепел, зарежи го тоя. Инспекторът се поуспокои, изгледа още веднъж мръсно прокурора и се отдръпна. Елиополос се изправи. Обидата не го беше засегнала. Той дори не мислеше за Елиополос. Нито пък за танцора, ако трябваше да бъде честен. Преди малко случайно беше засякал погледа на Сакс и в него беше видял празнота и отчаяние. Той се досещаше какви бяха чувствата и в момента, отчаяние, че й отнемат плячката. Елиополос просто й отмъкваше шанса да пипне танцора. Подобно на отношенията и с Линкълн Райм, убиецът се беше превърнал в черния смисъл на живота й. И всичко това, заради една единствена нейна грешка, случката на летището, това, че тя беше решила да се скрие, вместо да стреля. И какво от това, дреболия, би казал всеки друг, но не и тя. Но как беше поговорката? Един глупак като хвърли камък в езерото, после цяла дозина мъдреци не могат го избистри. И ето в какво се беше превърнал животът на Райм, само защото парче дърво беше паднало и му бе струшило някакъв кокъл. По същият начин и животът на Сакс беше загубил своя смисъл в момента, в който тя се беше проявила като страхливка. Но, за разлика от Райм, тя можеше, той вярваше в това, да поправи станалото. О, Сакс, да знаеш как ме боли да ти сторя това, но нямам избор. Той се обърна към Елиополос. Добре, но ще трябва да направите още нещо в замяна. И какво ако не го направя? Присмя се оня. Няма да ви кажа къде е Пърси, простичко обясни Райм. Само ние знаем къде се намира тя. Лицето на Елиополос, вече не така зачервено от скорошния туш в световното по бокс, впери леден поглед в Райм. Какво искаш? Райм пое дълбоко въздух. Танцорът показва известен интерес към стрелба по хората, които го преследват. Щом се каните да охранявате Пърси, бих желал да поставите под охрана и главния съдебен следовател по делото. Тоест, тебе?
попита прокурора. Не, Амелия Сакс, отвърна Райм. Райм, не, опита се да протестира тя и се намръщи. Амелия Сакс беше бясна. Аз се каня да му я поднеса на тепсия в неговата зона на поражение. Той махна да се приближи. Искам да остана тук, каза тя. Искам да го пипна. Райм зашепна. О, не се притеснявай за това, Сакс. Той ще те намери. Мел и аз ще се опитаме да открием коя е новата му самоличност. Но при първата му крачка към Лонг Айланд искам да се прибереш на топло. Там, заедно с Пърси. Ти си единствената, която го разбира. Е, ти аз. А пък на мен докторите ми казаха, че известно време няма да мога да си служа с пистолет. Ами, ако вземе и се върне тук. Не вярвам. Както се очертава, това му е първата рибка, на която май ще и се размине, а на него това хич не му се харесва. Той ще търси Пърси. В бесене. Сигурен съм. Тя поспори още малко, накрая кимна. Така, обади се Елиополос, вие значи също идвате с нас. Долу ни чака фургон. Райм викна. Сакс. Тя се спря. Елиополос се обърна. Наистина нямаме време. След минутка идвам. Нямаме време за празни разговори, колешке. Казах, минутка. Тя без усилие спечели конкурса по продължително гледане очи в очи, след което Елиополос и охраната му поведоха Джоуди надолу по стълбите. Чакай, сепна се дребният насред коридора за навън. Върна се горе, сграби си скъпоценната книга и затрополи обратно. Сакс. Мислеше да й каже нещо от сорта за излишния героизъм, за Джери Банкс или за това, че е твърде сурова към себе си. За това да остави мъртвите и да си гледа живота. Но после му дойде на ум, че съвети за предпазливост или други окоръжителни приказки биха били чисто празнословие. Така че той реши да бъде просто. Стреляй първа. Тя положи лявата си ръка върху неговата дясна. Той затвори очи и положи неимоверни усилия да почувства допира на кожата и върху своята. Почти си повярва, че успя, поне с безименния си пръст. Вдигна поглед към нея. Тя му каза. А пък ти гледай винаги да има някой покрай тебе, нали? И кимна към Сели той Дел Рей. След това на вратата се показа един медицински работник, явно от бърза помощ, който огледа внимателно стаята, Райм, апаратурата и красивата полицайка. На лицето му се изписа съвсем ясно въпроса. Какво, по дяволите, търси аз тука? На някой от вас да му трябва един труп. Реши се накрая той. Да, на мен ми трябва, ревно Райм. Бързо, внесете го. Дайте го насам. Звезда, звезда, звезда. Фургонът мина през огромна порта и се отправи по една тясна алея. Беше сякаш цяла миля дълга. Ако това им е алеята, измърмори Роланд Бел, май ще дочакам да им видя къщата. Двамата с Амелия Сакс подбраха Джоуди, който дразнеше всички, като непрекъснато шаваше насам-натам, а голямата му бронежилет като кудрънваше като се блъснеше някъде. Той все надничаше зад сенки и тъмни врати или пък докато се возеха, се взираше във всички минаващи коли. Зад тях вървяха двама от 32, въоръжени с автомати. Пърси Клей беше седнала на седалката до шофьора. Още когато я взеха от летище Лагуардия и тръгнаха към окръг Съфолк, Сакс беше направо шокирана от вида на тази жена. Нямаше и следа от някакъв вид изтощение, тя просто беше уморена. Дори страх не успя да прочете в очите й. Това, което най-вече разтревожи Сакс беше, че Пърси просто се беше отказала да се бори. Като улично ченге всеки ден тя се беше срещала с хиляди човешки трагедии. Беше съобщавала на хората за смъртта на близките им, но никога не бе виждала толкова отчаян човек като Пърси Клей. Тя се беше предала. На летището Пърси говореше по телефона с Рон Толбът. От думите и Сакс разбра, че щатската здравна организация дори не дочакала да изстинат въглените от опожарения самолет и прекратила договора. Щом затвори, тя се загледа в минувачите. После се обърна разсеяно към Бел. Застрахователната компания дори няма да покрие разходите. Казали, че сама съм поела риск с явни последици. Така си е. Е, това е. После бързо добави, фалирахме. По край тях се занизаха борове, дъбови хръстелаци, ивици пясък. Сакс, градско дете, беше дошла в окръзите на Сау и Съфолк още като тинейджерка и то не заради плажовете или безкрайните търговски улици, а за да стъпва яко върху гъста на чарджера си.
Тя изстискваше всичко от нещастния кафяв автомобил, за да може да вдигне 100 км в час за 5,9 секунди, което често я правеше победител в прословутите за Long Island автомобилни състезания за най-бързо набиране на скорост. Тя се радваше на дърветата, храстите, тревата и кравите край пътя, но най-пълно се наслаждаваше на чудото на природата, когато профучаваше покрай нея с 180 км в час. Джоуди не спираше да си кръстосва и отпуска ръцете, мушваше се между нея и Бел, играеше си с предпазния колан и току се блъсваше в сакс без да иска. «Извинете», промърморваше той. В един момент и се прииска да го убие. Къщата беше разположена малко в страни от пътя. Представляваше по-разнебитена стъпалообразна постройка от дълги тропи, обшита с застъпващи се дъски. Наистина една съвсем невдъхваща доверие къща, която беше на няколко пъти достроявана с купища федерални долари и никакво вдъхновение. Вечерното небе беше покрито с облаци. На места из въздуха плуваха късове гъста мъгла, но Сакс все пак успя да види, че къщата беше заобиколена от плътен пръстен от дървета. В радиус от 200 метра територията около тях беше перфектно разчистена. Обитателите на къщата действително имаха добро прикритие зад дърветата, а поддържаната наоколо ливада беше достатъчна, за да се отблъсне всяко външно нападение. Сивата лента, която се виждаше в далечината, беше началото на гора. Зад къщата имаше голямо неподвижно езеро. Реджи Елиополос слезе от първия фургон и махна на останалите. Поведе ги към официалния вход на сградата. Там ги предаде на един доста закръглен мъж, от който се излъчваше някаква веселост, макар че той нито веднъж не се усмихна. «Добре дошли», каза. «Аз съм щатски маршал Дейвид Франкс. Искам да ви светна в някои неща за дома ви, далече от вашия собствен. Това тук е най-сигурната сграда за охрана на свидетели в целия окръг. На територията на цялата сграда имаме датчици, реагиращи на движение и тежест. Просто никой не може да проникне вътре, без да задейства всички видове аларми. Компютърът ни е настроен да засича всички видове човешки движения, които са съобразени с човешкото тегло, така че да не се вдига тревога, ако някой заблуден елен или куче случайно мине пред датчика ни. Ако някой, и то задължително човек, просто стъпи там, където не трябва, всичко светва като Times Square по Коледа. Да предположим, че някой се появи на кон в района на къщата. Помислили сме за това. Значи, компютърът отчита аномалията в теглото, определя разстоянието между копитата на животното и алармата дрънва. Изобщо, каквото и да било движение, язовец или катеричка, включва инфрачервените видеокамери. Освен това един радар от към местното летище Хамтън ни покрива изцяло, така че можем да се справим безпроблемно дори с въздушна атака. Каквото и да се случи, ще чуете сирена и ще видите ярки светлини. Това, което се иска от вас в подобни случаи, е просто да останете там, където сте. В никакъв случай не излизайте навън. Интересува ме какво представлява охраната. Попита Сакс. Вътре имаме 4 маршали. 2 отпред на предния пост и 2 отзад, при езерото. Достатъчно е само да натиснете онзи бутон и там и след 20 минути тук ще нахлуе цяла армия ченгета от спецчастите. По лицето на Джоуди се изписа разочарование, искаше да каже, че 20 минути изглеждаха ужасно много време. Сакс го погледна и трябваше да се съгласи с него. Елиополос погледна часовника си и каза. В 6 сутринта ще изпратим тук брониран фургон да ви вземе и докара за заседанието на голямото жури. Съжалявам, но май няма да можете да се наспите. Той хвърли поглед към Сакс. Ако зависеше от мене обаче, щяхте вече да спите дълбоко, без да се тревожите за нищо. Никой не му каза довиждане, щом той се отправи към вратата да си върви. Франкс продължи. Трябва да ви кажа още няколко неща. Не поглеждайте през прозорците. Не излизайте навън без придружител. Онзи телефон там въгъла на дневната е за вас. Само него ще можете да ползвате. Изключете си клетъчните телефони и не ги използвайте по никой повод. И така. Това е. Въпроси? Пърси попита. Да имате малко пиене. Франкс се наведе към един шкаф и измъкна оттам бутилка водка и една с бърбен. Обичаме да задоволяваме всички нужди на гостите си. Той остави бутилките на масата и се отправи към входната врата, като пътьом си облече якето. Аз ще се прибирам. Чао, Том, обърна се той към колегата си, който беше застанал на вратата. После кимна и към другите 4,
които стояха прави насред полираното, облицовано с дърво фоайе на къщата, прилична на ловна хижа. Представляваха твърде неуместна картинка, сякаш някой шегаджия ги беше нарисувал допълнително. Като капак на всичко, точно срещу тях на стената бяха окачени цяла дозина препарирани глави на елени лосове, гледащи право към двете бутилки алкохол. В този момент телефонът стресна всички в фоайето. Единият от маршалите го вдигна на третото иззвъняване. Ало! Погледна към двете жени. Амелия Сакс. Тя кимна и пое слушалката. Беше Райм. Сакс, какво ще кажеш, струва ли мястото? Ами добро е, отвърна тя. Има доста техника на блъскана. Ами трупът? За сега нищо. За последните 4 часа са изчезнали 4-ма на територията на Манхатан. Сега ги проверяваме. Джоуди там ли е? Да. Питай го дали танцорът някога му е споменавал, че се кани да си сменя самоличността. Тя предаде въпроса. Джоуди се замисли. Ами, сещам се, че веднъж ми разказваше нещо. То, всъщност, не е нещо особено. Каза, че ако трябва да убиеш някого, трябва да проникнеш, да прецениш, да разсееш и тогава да премахваш. Май така беше. Не съм много сигурен. Ама искаше да каже да изпрати някого, който да направи нещо и когато всички се занимават с това нещо, той да действа. Мисля, че тогава спомена някакво вестникарче или ваксаджиче. Най-опасното ти оръжие е измамата. Тя предаде думите му на Райм и той каза. Смятаме, че трупът е на млад бизнесмен. Може да е адвокат. Питай Джоуди дали му е споменавал, че се кани да ходи в съда за голямото жури. Джоуди каза, че не си спомня такова нещо. Добре, благодаря, каза Райм. После се провикна нещо към Мелко Лупър. Ще ти се обадя по-късно, Сакс. Като затвори, Пърси ги попита. Не искате ли да пинем по едно преди лягане? Сакс не можа да каже със сигурност. Още потръпваше при спомена за фиаското си с Райм онази нощ, когато преди това си беше наляла повечко скоч. Сега обаче, без много да му мисли, изтърси. Налей. Роланд Бел реши, че половин час няма да бъде на работа. Джоуди се спря на едно малко, изпи го като лекарство на един дъх и се отправи към леглото си. Стискаше книгата си под мишница, сякаш беше някакво тайно оръжие, изяпаше с хлапашко възхищение окачената на стената глава на американски лос. Звезда, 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 вън, в гъстия пролетен въздух цикадите пееха, а едрите жаби от езерото крякаха с пълно гърло засуканите си и неспокойни песни. Когато погледна през прозореца към дрезгавината на ранното пролетно утро, Джоуди видя вечно будните и търсещи прожектори, които осветяваха цялата околност, въпреки гъстата на места мъгла. Сенките на дърветата пробягваха на всички посоки, мъглата се процеждаше от гъстата отсрещна гора. Той се отдалечи от прозореца си и отиде до вратата. На около 10 метра от стаята му двама маршали пазеха коридора в нещо като малка стаичка. Изглеждаха отекчени и само наполовина бдителни. Ослуша се, но не чу нещо повече от обичайното нощно пукане и скърцане на всяка стара къща. Джоуди се върна в стаята си и седна върху провисналия матрак. Извади окъсаното си и омазнено копие от любимата си книга. Хайде на работа, мина му през ума. Разтвори книгата с тихо припукване от лепилото и отлепи късчето тиксо от долния ръб на задната корица. Върху леглото се изхлузи дълъг нож. Острието му приличаше на оксидирана стомана, макар че всъщност беше подсилен с керамика полимер, за да не го хваща металотърсач. Не беше заострен, но имаше петна по повърхността си, острието му режеше като бръснач, а от другата страна беше назъбен като хирургически трион. Дръжката беше увита в тиксо. Сам си го беше направил. Като повечето истински оръжия и този не беше бляскав, нито красив. Предназначението му беше само едно – да убива. И го правеше, при това доста добре. Той не се притесняваше, че пипа с ръце оръжието си, нито че хваща с цяла ръка топката на вратата. Отпечатъците му бяха съвсем новички. Кожата на 8-те му пръста и двата палеца беше изгорена по химичен път миналия месец от един хирург в Берн, Швейцария, а върху още не зарасналото място с лазер за микрохирургия бяха изографисани нов комплект отпечатъци. Собствените му отпечатъци, разбира се, щяха да се възстановят, но едва след няколко месеца. Докато стоеше на ръба на леглото си с затворени очи, той си представи залата за общо ползване и мислено се разходи из нея.
Спомни си разположението на всяка врата, прозорец или мебел, безвкусните пейзажи по стените, разклонените рога на еленовите глави над камината, пепелниците, оръжията, потенциалните оръжия, всичко. Джоди имаше толкова добра зрителна памет, че можеше с завързани очи да премине оттам, без да събори нито един стол или опасно да се доближи до друго препятствие. Потънал в мислите си, той се насочи към телефона, като за момент се поспря, за да осъзнае комуникационната система на цялата къща. Беше му напълно ясно как действат тия системи, все пак прекарваше по-голяма част от свободното си време в четене на ръководства, за създаване на системи за охрана или комуникация. Известно му беше, че ако среже кабела, спадът на напрежението ще изпрати алармен сигнал до дежурните, а най-вероятно и до останалите служби за сигурност в града. Така че той работа с кабела нямаше. Не е проблем, а цена. Той продължи разходката си на ум. Оглеждаше явно разположените видеокамери, които онзи маршал беше пропуснал да им спомене. Те бяха разположени по три звездообразно и явно бяха от по-евтините, които щяха просто да вършат работа в охранявана къща като тази. Той познаваше добре тази система и знаеше, че в нея има една основна грешка – трябваше просто да чукнеш по-силно с пръст по средата на обектива. Това разстройваше цялата му оптика. Изображението щеше да изчезне от монитора, но алармата нямаше да се задейства, което със сигурност би станало, ако се среже коаксиалният кабел. Сега за осветлението. Той можеше да изгаси 6, не 5 лампи, които беше видял в къщата, но не повече. Не и докато всички от охраната не бяха мъртви. Отбеляза си разположението на всяка лампа и нейния ключ и продължи въображаемата си разходка. Стаята с телевизора, кухнята, спалните. Пресмяташе разстояния, зрителен ъгъл отвън. Не е проблем. Определи местоположението на всяка една от жертвите си. Обмисли и възможността да са се преместили през последните 15 минути. А цена? Отвори очи. Кимна на себе си, мушна ножа в джоба си и пристъпи към вратата. Безшумно стигна до кухнята и взе един черпак от рафта над мивката. Отиде до хладилника и си наля чаша мляко. После отиде до залата и се заразхожда от лавица на лавица, като се преструваше, че си търси нещо за четене. Докато минаваше покрай всяка видеокамера, той чукваше с черпака обективите им. После го остави на масата и отиде до стаята на охраната. «Хей, я, върви да провериш камерите», измърмори единия, докато въртеше копчето на монитора си. «Ти що не отидеш?» каза другият. Явно съвсем не беше се трогнал. Джоди мина покрай единия маршал, който вдигна глава и тък му понечи да го попита. «О, сър, как сте?» Когато шат-шат, Джоди с два финюобразни разреза му отвори гърлото, откъдето бликна като фонтан обилно количество кръв с цвят на червено кадифе. Очите на колегата му се разшириха и той посегна към пистолета си, но Джоди го изби от ръката му и заби ножа веднъж в гърлото му и веднъж в гърдите. Он я падна на земята и се замята. Но за кратко. Беше шумна смърт, Джоди знаеше, че ще бъде. Но не му се занимаваше да го дупчи още. Нужна му беше униформата и трябваше да я получи възможно най-малко изцапана с кръв. Докато маршалът лежеше на пода и се тресеше в предсмъртната си агония, той погледна към Джоди, който невъзмутимо му сваляше напоените с кръв дрехи. Очите му се спряха върху единия бицепс на Джоди. Там имаше татуировка. Джоди се наведе да съблече сакото и улови погледа му. Нарича се танцът на смъртта. Виждаш ли? Ето това е. Смъртта върти валс със следващата си жертва. Това отзад е ковчега ти. Харесва ли ти? Въпросът беше зададен от чисто любопитство, макар Джоди да не очакваше отговор. Не го и получи. 36 глава. Час 43 от 45. Върху ръцете на Мелко Лупър бяха надянати латексови ръкавици, а той самият се беше надвесил над трупа, открит преди няколко часа в Сентрал Парк. «Мога да пробвам стъпалата», предложи той обезкуражен. Релефните отпечатъци на човешките стъпала бяха също толкова уникални, като пръстовите отпечатъци, но от тях нямаше голяма полза, щом нямаше с какво да се сравнят. Те просто не влизаха в каталога на АСИО. «Не си прави труда», измърмори Райм. «Кой, по дяволите, беше той?» Чудеше се Райм, като гледаше обезобразеното тяло пред себе си. Той е ключът към следващата стъпка на танцора. О, това беше най-непоносимото чувство на света, да не можеш да се почешеш там, където те сърби.
Да имаш пред себе си явно доказателство, да знаеш, че той е ключът за разгадаване на загадката и в същото време да си неспособен да го проумееш. Очите на Райн пробягнаха по закаченото на стената табло на веществените доказателства. Трупът беше като ония зелени нишки, които бяха намерили в хангара, означаваха много, според предчувствието му, но никой не знаеше какво точно. Нещо друго. Райн се обърна към съдебния лекар. Той придружаваше трупа. Беше млад човек, прогресивно оплешивяващ, поради което върху темето му лъщеше странно съзвездие от капчици пот. Ами бил е педераст или, ако трябва да сме точни, имал е хомосексуални връзки като по-млад. Макар и не през последните години, той е имал анални сношения, и то нееднократни. Райн продължи да го разпитва. Ами този белег какво означава? Операция? Какво да ви кажа, това наистина е доста прецизен срез, но на мен поне не ми е известна някаква причина за операция точно на това място. Може би е имал някои проблеми с червата, задръстване или нещо такова. Но дори така да е, никога не съм чувал да се оперира точно този сектор от корема. Райн съжали за дето Сакс не беше тук. Той само щеше да й подхвърля идеи, тя винаги се сещаше за нещо, което той беше пропуснал. Кой може да бъде? Блъскаше си мозъка Райн. Установяването на самоличността беше комплексен процес. Веднъж той беше идентифицирал самоличността на труп чрез един единствен зъб. Макар че това му беше отнело много време, седмици, че дори месец. Пуснете му анализ на кръвта и ДНК генотипа, каза Райн. Вече го направих, отвърна лекарът. Изпратих пробите за изследване. Ако беше ХИВ серопозитивен, щяха по-лесно да разберат кой е чрез лекуващи лекари или данни от изследвания в клиниките. Отпечатъци. По дяволите, бих дал всичко, за да му имам поне един свестен отпечатък, мислеше си Райн. Може би. Чакайте, и Райн не можа да се сдържи да не се разсмее с глас. Пишката му. Какво? Смутолеви се ли то? Дел Рей повдигна пречупената си вежда. Отрязани са му ръцете, нали, но коя част от анатомията си е пипал най-често? Пениса, викна Мел. Ако е пикал през последните си няколко часа, може и да успеем да свалим отпечатък. Кой иска да обере лаврите? Няма срамна работа, отвърна техникът и си нахлузи още едни ръкавици. Взе специалните листчета за сваляне на отпечатъци от кожа и се зае за работа. И успя, с не два перфектни отпечатъка, палец от горната страна на члена и показалец от долната. Съвършена работа, Мел. Не казвайте на приятелката ми, срамежливо отвърна той. Пусна отпечатъците през АСИО. На екрана се изписа съобщение, моля изчакайте. Моля изчакайте. Дано да те има, молеше се Райн. Дано те има в списъка. Имаше го. Но когато резултатът се изписа, Селито, Дел Рей и всички в стаята зяпнаха от удивление. Що за глупост? Какво? Ревна Райн. Кой е? Това е Кол. Какво? Това е Стивен Кол, повтори Кулупър. Има съвпадение на 20 отделни белега. Няма никакво съмнение. Кулупър дори се разрови и намери оня, сглобения отпечатък, по който бяха открили преди самоличността на танцора. Сложи го до сегашния. Съвсем същия е. Но как? Питаше се Райн. Как е възможно? Ами ако, обади се Селито, това наистина са пръстите на Кол, но върху пишката на този труп. Може Кол да е бил свиркаджия? Нали имаме основните белези на кръвта на Кол? Отводната кула. Точно така, съгласи се Кулупър. Сравнете ги, викна Райн. С тези на трупа. И по-бързо. Звезда, звезда, звезда. Той съвсем не беше лишен от естетическо чувство. Танцуващия с трупове. Харесва ми, помисли си той. Много по-добре от Джоуди, името, което си беше избрал за тази работа, понеже му звучеше напълно безобидно. Глупаво и унизително име, име на отрепка. Танцуващия. Имената бяха важни, той знаеше това. Беше чел философия. Самият факт на именуване, на определене, беше специфичен само за хората. Бавно и безмълвно танцорът заговори на покойния и разчленен Стивен Кол. Аз бях този, който не можеше да си спомниш. Аз съм онзи, който нарича жертвите си трупове. Ти ги наричаше съпруги, съпрузи, приятели, каквото ти дойде на ум. Щом веднъж са ме наели, те вече са трупове. Те и без това всичките са такива.
Облечен в униформата на щатски маршал, той беше впил поглед в затъмнения коридор, а в краката му лежаха труповете на двамата дежурни. Не беше успял да опази униформата напълно от кръвта, но на дрезгавата светлина, която цареше в цялата къща, човек едва ли би забелязал тъмно-червените петна върху тъмно-синята униформа. Тръгна да намери труп номер 3. Съпругата, щом така ти харесва, Стивен. Какво объркано и нервозно създание беше ти. Само като си спомня прежулените ти ръце и спаружената ти пишка. Съпругата, приятеля. Прониквай, преценявай, разсейвай, премахвай. Умник. Ех, Стивен. Ако ми беше в ръцете, щях да те науча, че в тази работа има само едно правило – винаги да бъдеш с една стъпка пред всички. Сега в себе си имаше два пистолета, но не се канеше да ги използва. Не смяташе да действа прибързано. Ако сега се издънеше, никога нямаше да има шанса да убие Пърси Клей преди свикването на голямото жури в понеделник. Ето защо той безшумно влезе в фоайето, където стояха още двама маршали от охраната. Единият четеше вестник, а другият се беше зазяпал в телевизора. Първият вдигна поглед, видя танцора, униформата и се наведе отново към вестника си. После изведнъж пак погледна към него. Чакай, промълви той, внезапно осъзнал, че лицето не му е познато. Но танцорът не пожела да чака. Отвърна му с шат-шат върху двете му сънни артерии. Оня се свлече на пода и умря върху шеста страница на Daily News толкова безшумно, че партньорът му дори не отлепи поглед от телевизора. Върху екрана една русокоса красавица, цялата отрупана с злато, обясняваше как се запознала с приятеля си благодарение на парапсихологичните си способности. Да чакам ли? Какво да чакам? Попита той, без дори да се обърне. Този умря малко по-шумно от другаря си, но както изглежда, никой в къщата не го чу. Танцорът завлече телата им под масата и ги остави там. Когато стигна до задната врата, той се увери, че по касата на вратата няма сензори, и се измъкна навън. Двамата маршали отвън охраняваха зорко поста си, но не гледаха към къщата. Единият бързо се обърна към танцора, кимна и отново се върна към заниманието си. Сивотата на утрото вече доста изсветляваше, но все още бе твърде тъмно, щом постът не успя да различи лицето му. И двамата умряха почти без да гъкнат. Що се отнася до тези отзад, на поста до езерото, танцорът им излезе в гръб. Допна единият в сърцето от към гърба и после шат-шат, разпра гърлото на втория. Докато се гърчеше на земята, първият нададе жален вой, преди да умре. Но, както и преди, никой сякаш не го чу. Гласът му му напомни крясъка на птицата Грумкач, току-що събудила се в розово-сивото утро. Звезда, звезда, звезда. Рай ми се ли то се бяха заровили в бумаги, когато пристигна факсът с ДНК анализа. Тестът беше направен по бързата процедура, чрез предизвикване на верижна реакция под въздействието на полимераза, ензимът формиращ ДНК или РНК. Въпреки това той беше абсолютно категоричен. Вероятността трупът пред тях да бъде на Стивен Кол беше поне 6000 към 1. Някой го е убил. Измърмори се ли то. Ризата му беше толкова измачкана, че приличаше на увеличена 500 пъти нишка полимер. Защо? Въпросът защо обаче не беше въпрос на професионален криминалист. Доказателство. Мислеше Райм. Заради някакво доказателство. Той погледна към таблото с доказателствата на стената и очите му пробягнаха по всичките открити по време на следствието доказателства. Нишки, куршуми, парчета стъкло. Анализирай. Мисли. Знаеш реда. Правил си го милиони пъти. Първо, установяваш фактите. После ги категоризираш по количество и качество. Създаваш си теории. Накрая си вадиш изводите. После проверяваш. Теории, мислеше си Райм. Една основна теория присъстваше по време на цялото следствие още от самото начало. Всички бяха смятали, че танцуващия с трупове беше Стивен Кол. Ами ако това не беше вярно? Ами ако той беше само пешка, която танцорът беше използвал за своите цели? Измама. Ако това беше вярно, трябваше да има нещо, което да не се връзва. Нещо, което да сочи към истинския танцор. Той за пореден път подробно разгледа таблото. Не успя да открие нищо друго, освен зелената нишка. Но тя нищо не им казваше. Нямаме дреха от Кол, нали? Не, той беше чисто гол, когато го намерихме, отвърна докторът. Нещо, което да се е докосвало до него? Ами Джоуди, свираме не се ли то?
Той се преоблича тук, нали? Попита Райм. Точно така, отвърна се Лито. Ще ми ги донесеш ли? Дрехите на Джоуди. Искам да им хвърля един поглед. Уа, отврат, обади се Дел Рей, ако знаеш как смърдят. Клупър ги намери и им ги донесе. Изтръска ги върху чисти листове вестникарска хартия. Постави изпадналите частици върху предметни стъкла и започна да ги преглежда едно по едно под комбинирания микроскоп. Какво откри? Попита Райми се вгледа в екрана на компютъра си, който даваше умален образа, който Клупър виждаше през окулярите. Какво е това бялото нещо? Вместо отговор попита Мел. Тези зрънца. Доста са. Изпаднаха от шевовете на панталона му. Райм усети как цялото му лице пламна. Част от това се дължеше на капризното му кръвно налягане, част на онази призрачна болка, незнайно къде, която го обхващаше от време на време. Но главната причина беше възбудата от преследването. Боже, господи! Прошепна той. Какво става, Линкълн? Това е Олид звезда, обяви той. Звезда седиментна скала, Варовик, която представлява ситни сферични зрънца с тъпичка периферия. Това пък какво е? Попита се Лито. Яйчен камък. Носен от вятъра пясък. Най-често се среща на Бахамските острови. Бахамските острови. Удиви се Клупър и се намръщи. Някой нещо май беше казал за Бахамите наскоро. Той се огледа. Само че не си спомням. Но Райм помнеше. Очите му се бяха спрели върху таблото, където беше закачен рапорта от ФБР за резултатите от анализа на онзи пясък, който Амелия Сакс беше намерила на мястото, където бе изчезнал Тони Панели. Той зачете. Веществото, предложено за анализ, не е истински пясък. Представлява ситни коралови отломъци с произход коралови образования и съдържа микроскопични заострени кристалчета, пресечни тръбички, в които са живели вид морски червеи, черупки от рапани и фораминифери. Най-вероятен източник е северната част на Карибието, Куба или Бахамите. Той беше един от агентите на Дел Рей, мислеше Райм. Човек, който знае къде се намират повечето охранявани от ФБР къщи в Манхатън. Който би казал на мъчителя си адресите им. Така танцорът можеше да се промъкне там и да изчака Стивен Кол да се сприятели с него, после да уреди работата да го хванат, за да се добере по-лесно до жертвите си. Наркотиците. Изрева Райм. Какво? Попита се Лито. Какво си мисля ли? Че пласьорите на наркотици не разреждат синтетичните наркотици. Твърде опасно е. Само обикновените, херион, морфин, кокаин. Клупър кимна. А Джоуди ги разреждаше с някаква бебешка формула. Той само си носеше хапчета. Лапва по някое хапче, най-вероятно витамин си през известно време, та да го помислим, че наистина е наркоман. Джоуди е танцорът. Ревно Райм. Бързо на телефона. Веднага да се обадите в охраняваната къща. Селито сграби слушалката и набра номера. Дали не беше твърде късно? О, Амелия, какво направих? Дали не те убих? Небето придоби метално-розов цвят. Някъде далече зави сирена. Соколът скитник, скиталецът, спомни си той, се беше събудил и тък му се канеше да поеме на лов. Лон Селито гледаше отчаяно към телефона. Никой не отговаря, едва промълви той. 37 глава, час 44 от 45, поговориха си още известно време в стаята на Пърси. Обсъждаха самолети, автомобили и полицейската работа. После Бел си беше легнал, а Пърси и Сакс си говориха за мъже. Накрая Пърси се опъна на леглото и затвори очи. Сакс издърпа чашата с бърбен от ръката на спящата жена и угаси лампата. Беше време тя самата да си почине. Поспря се в коридора да погледа проясняващото се утринно небе, вече обагрено в розово и оранжево, когато изведнъж осъзна, че телефона в фоайето звъни от доста време. Но защо никой не го вдигаше? Тя тръгна по коридора. Не видя пазачите. Стайчката им сякаш беше по-тъмна отпреди. Повечето лампи бяха угасени. Мрачно място, помисли си тя. До страшая. На души мирис на бор и мухъл. Май имаше още нещо. Още една миризма, която и беше толкова позната. Но каква? Май така миришеше на место престъпленията. Беше твърде изтощена, за да определи мириса. Телефонът продължаваше да звъни. Подмина стаята на Бел. Вратата беше леко открехната и тя надникна вътре. Беше с гръб към вратата.
седнал в едно кресло, което гледаше към прозореца, главата му беше паднала на гърдите му, а ръцете му кръстосани. Инспекторе! Повика го тя. Той не отговори. Сигурно спеше дълбоко. Поне така и се искаше. Тихичко затвори вратата му и продължи напред, към своята стая. Сети се за Райм. Надяваше се, че той също спеше. Беше виждала веднъж една от неговите вцепеняващи кризи. Беше наистина ужасяващо и не и се искаше той да го преживява отново. Телефонът млъкна насред едно позвъняване. Погледна нататък, като се зачуди дали не е за нея. Не можа да чуе кой вдигна слушалката. Почака малко, но никой не я извика. Тишина. После нещо чукна, леко пукна. И отново тишина. Тя влезе в стаята си. Беше тъмно. Обърна се да напипа копчето да светне лампата и се озова срещу две очи, в които се отразяваше утрото от към прозореца. Дясната й ръка стисна дръжката на пистолета, а лявата се стрелна към копчето за лампата. Огромната глава на един елен зяпаше тъпо с изкуствените си очи. Мъртви животни, промърмори тя. Прекрасна идея за такова място. Съблече блузата си и откопча бронежилетката си. Поне нейната не изстоеше като подарена като на Джоуди. Ега ти, какъв кретен беше тоя? Как му викаше Дел Рей, въшкав скелет? Май така беше. Мършав скапаняк. Отрепка. Пъхна ръката си под потника си на дубки и ожесточено се почеса. Почеса гърдите си, гърба си под рамката на сутиена, хълбоците. О, че беше хубаво. Изтощена беше, но как да заспи? Леглото й беше така хубаво оправено, че чак не и се искаше да го разваля. Облече отново блузата си, закопча я и легна направо върху ковертюрата. Затвори очи. Това не бяха ли стъпки? Някой от пазачите сигурно отива да си направи кафе, реши тя. Как да заспи? Като диша дълбоко? Сънят обаче не идваше. Очите й се отвориха и тя се загледа в пълния спаяжени таван. Танцуващия стропове, мислеше си тя. Как ли щеше да ги нападне? Този път какво ли оръжие ще избере? Най-опасното му оръжие е измамата. Погледна през завесата навън и видя красивия изгрев. Една сянка от нощните изпарения замъгляваше дърветата от близката гора. Някъде в къщата се чу глухо тупване. После стъпка. Сакс спусна крака на пода и се изправи в леглото си. Може би е по-добре да се откажа и да стана да си направя кафе. До вечера ще спя. Изведнъж страшно и се прииска да говори с Райм, да го пита дали не е открил нещо. Почти го чуваше да казва, знаеш, че ако открие нещо, ще ти се обадя, нали? Дали пък аз да не проверя? Не, не искаше да го буди, но пък твърде се съмняваше, че той спи. Извади клетъчния си телефон от джоба и го включи, когато си спомни предупреждението на маршал Франкс да използват само телефона в фоайето. И тя тък му се канеше да го изключи, когато той изцвърча. Потръпна, не от резкия звук в тишината, а от мисълта, че вероятно танцорът беше открил телефона и сега искаше да се увери, че тя наистина е в къщата. Дори за момент се зачуди дали не беше пъхнал по някакъв начин и в нейния телефон взрив. Проклет да си, Райм, виж ме как се плаша от собствената си сянка. Не го вдигай, каза си тя. Но инстинктивно почувства, че трябва. Криминалистите може да не се доверяват на това чувство, но патрулните, уличните ченгета винаги слушат вътрешните си гласове. Тя издърпа антената на телефона. Ало! О! Слава богу, паниката в гласа на Райм я накара да замръзне на мястото си. Здрасти, Райм. Какво? Слушай ме много внимателно. Сама ли си? Да. Какво става? Джоуди е танцорът. Какво? Стивен Кол е бил само за отвличане на вниманието. Джоуди го е убил. Трупът в парка е негов. Къде е Пърси? В стаята си. В края на коридора. Но как? Нямаме време. Той вероятно ще я убие съвсем скоро. Ако маршалите са все още живи, кажи им да се съберат всички в една от стаите и да се подготвят да го посрещнат. Ако са мъртви, намери Пърси и Бел и изчезвайте оттам. Дел Рей вдигна един отряд от спецченгета, но те ще пристигнат най-рано след 20-30 минути. Но нали има 8 пазача? Той не може да ги елиминира всичките. Сакс, строго и каза Райм, не забравяй кой е той. А сега, изчезвай. Бързо. Обади ми се, като свърши всичко. Бел? Светкавично и мина през главата, като си спомни как беше заспал, скилната напред глава. Тя се втурна към вратата, отвори рязко и извади пистолета си.
Насреща изееха коридорът и общата зала. Беше тъмно. През прозорците едва се процеждаше сивотата на утрото. Тя се ослуша. Тътрене. Не е дедрън на метал. Но откъде идваха тези звуци? Сакс се обърна към стаята на Бел и се втурна натам, като внимаваше да не вдига много шум. Той я хвана точно преди да влезе в стаята му. Щом видя някаква фигура да се спотайва до вратата му, тя се смиши и рязко насочи пистолета си към него. Той изръмжа и изби оръжието от ръката й. Без да му мисли, тя го блъсна напред и го трясна в стената. Опита се да извади сгъваемия си нож. Роланд Бел се задъха. Я чакай. Хей, ама. Тя пусна ризата му. Ти ли си бил? Направо ми изкара акъла, бе, маце. Какво? Слава богу, че си добре. Поспах малко. Какво става? Джоуди е танцорът. Райм току-що ми се обади. Какво? Как така? Не зная. Тя се огледа, потръпвайки от ужас. Къде са пазачите? Коридорът беше празен. Тогава тя се сети откъде и беше позната миризмата. Това беше кръв. Миришеше на разтопена мед. Значи всички пазачи бяха мъртви. Сакс посегна към пистолета си, паднал на пода. Намръщи се, като погледна дръжката му. Там, където трябваше да се подава пълнителят, заеше празна дупка. Тя го вдигна. Не. Какво пак? Пълнителят. Няма го. Тя потупа колана си. Резервните два пълнителя също бяха изчезнали. Бел извади своите пистолети, Глока и Браунинга. И те бяха без пълнители. Нямаше и патрон в цевта. В колата. Заекна тя. Хващам се на Бас, че го е направил в колата. Той седеше между нас. И не спря да шава. Все се блъскаше в нас. Бел каза. В залата видях нещо като пирамида. Вътре имаше няколко ловни пушки. Сакс си спомни, че и тя я беше видяла. Посочи. Натам. Вече можеха да се оправят и на дрезгавата светлина от прозорците. Бел се огледа и приведен на две хукна на където му беше посочила Сакс. Тя пък се втурна в стаята на Пърси и видя, че жената спеше кротко в леглото си. Върна се обратно в коридора, отвори ножа си и присвила очи, тръгна напред. В това време Бел се върна. Разбита е. Няма нито една пушка. Нито амуниции. Да хващаме Пърси и да се изпаряваме, докато е време. Недалеч от тях се чу стъпка. Изштракване от предпазителя на пушка и изстрел. Тя сграби Бел за яката и го дръпна към вратата. Изстрелът беше оглушителен, а куршумът изглежда преодоля звуковата бариера точно когато премина покрай тях. Тя усети мириса на горяща коса, нейната. Джоуди сега сигурно имаше доста мощен арсенал от оръжия, всичките пистолети на избитите пазачи, но въпреки това стреляше по тях словна пушка. Те хукнаха към стаята на Пърси. Тя се отвори точно когато и те стигнаха до нея. Пърси беше тръгнала да провери какво става. Боже, как? Бел се хвърли с цялата си тежест върху нея и я изблъска навътре. Сакс се метна отгоре им. Стана и трясна вратата. Заключи я и се метна към прозореца. Пътем грабна един стол и го струши. Бързо, давай, давай, давай. Бел вдигна зашеметената Пърси от пода и я завлачи до прозореца. В този момент около бравата на вратата се отвориха няколко едри дупки от едрите сачми за лов на елени. Никой от тях не се обърна да види дали танцорът беше успял да отвори вратата. Те се прехвърлиха почти едновременно през прозореца и хукнаха през росната трева, колкото се може по-далеч. 38 глава, час 44 от 45, Сакс спря до брега на езерото. Нощните изпарения, обагрени в розово и червено, се носеха като призрачни дрипи над неподвижната сива вода. Бързо, викна тя към Бел и Пърси. Към онези дървета. Ръката й сочеше най-близкото прикритие, гората, в края на поляната, отвъд езерото. Оставаха им още стотина метра, но това беше положението. Сакс погледна назад към къщата. Нямаше и следа от Джоуди. Тя се спъна и падна върху един от убитите маршали. Кобурите им бяха празни, естествено, бяха им взети дори пълнителите. Тя знаеше, че Джоуди ги е взел, но се надяваше, че все пак е пропуснал едно нещо. Нали и той е човек, Райм? И наистина, след като опипа изстиналия труп, тя откри това, което търсеше. Изпод крачула на маршала извади второто оръжие на маршала от кобура на глезена. Смешен пистолет. Малък револвер Колт с 5 патрона и 5 см цев. Отново обърна глава към къщата и то точно в момента, в който на прозореца се появи лицето на Джоуди.
Той вдигна пушката. Сакс се претърколи и стреля веднъж. На сантиметри от лицето му се пръсна стъклото на прозореца. Той се дръпна назад. Сакс хукна да заобиколи езерото след Бел и Пърси. Те тичаха наистина бързо, като криволичеха наляво-надясно през мократа трева. Бяха вече почти на 100 метра от къщата, когато чуха първия изстрел. Трясъкът беше оглушителен и отекна в гората. Куршумът се заби в земята, точно зад крака на Пърси и вдигна във въздуха няколко бучки пръст. «Залягайте», викна им Сакс. «Ей там!» И посочи към невисока могилка пръст. Двамата се метнаха на земята точно в момента на втория изстрел. Ако Бел беше останал прав, куршумът щеше да го пронижи точно между лопатките на гърба. До най-близките дървета им оставаха още почти 30 метра. Там щяха да бъдат почти в безопасност, но да тръгнат сега би било сигурно самоубийство. Джоуди явно беше също толкова точен стрелец, както и Стивен. Сакс надигна глава да огледа. Нищо не видя, но чу експлозията. Почти в същия момент покрай нея изсвистя тежкото олово. Обхвана я същият парализиращ ужас, както и на летището. Притисна лице в хладната пролетна трева, мокра от русата и нейната пот. Ръцете й се тресяха. Бел надигна глава и бързо се скри. Изстрелът не закъсня. На сантиметри от лицето му се разхвърча пръст. Мисля, че го видях, провлече инспекторът. Вдясно от къщата има едни храсти. На онова високото място. Сакс три пъти рязко си пое въздух и издиша. После се претърколи метър-два вляво, вдигна за секунда глава и се притаи отново. Този път Джоуди реши да не стреля и тя успя по-добре да огледа. Бел беше прав, убиецът се намираше от едната страна на малък хълм и се целеше в тях словно пушка с оптически мерник. Тя дори мярна от блясъка на увеличителното стъкло. Ако останеха, където си бяха, той едва ли можеше да ги оцели, понеже нямаше никаква видимост. Но достатъчно беше да се изкачи на върха на малкия хълм. Оттам спокойно можеше да ги избие като кучета, позицията им зад могилката, където те се бяха прикрили, за него представляваше перфектна зона на поражение. Изминаха 5 минути без изстрел. Сигурно се изкачва още по хълма. Предпазлив беше, понеже знаеше, че Сакс е въоръжена. Освен това я беше виждал в действие. Да го изчакат ли да се покаже? Кога ще пристигне този проклет хеликоптер? Тя стисна очи и подуши тревата, кълта. Спомни си за Линкълн Райм. Ти го познаваш повече от всеки друг, Сакс. Никога не можеш да кажеш, че познаваш престъпника, преди да тръгнеш по стъпките му, преди да усетиш злото, което го води напред. Но, Райм, това не ми е Стивен Кол. Джоуди не е онзи, когато познавам. Онези не бяха неговите местопрестъпления, дето им правих оглед. Онова, в което надникнах, не бяха неговите мисли. Тя се огледа за по-ниско място, откъдето можеха да минат, за да стигнат до гората, но не откри нищо подобно. Само да се мръднеха дори метър в страни, щяха да се превърнат в чиста мишена, която той нямаше да пропусне. Даде, но щом той стигне върха на хълма, те и без това щяха да му кацнат на мушката. После и хрумна нещо. Че местата, на които беше правила оглед, наистина бяха местопрестъпленията на танцора. Вярно, че той може да не беше онзи, изстрелил куршума в гърдите на Брит Хейл, или онзи, поставил бомбата в самолета на Ед Карни, нито пък онзи, намушкал Джони Нелман в онова мазе. Но Джоуди беше престъпник. Влез в мислите му, Сакс, почти чу тя думите на Райм. Неговото най-опасно, моето най-опасно оръжие е измамата. Двамата, викна Сакс и се огледа. Мятайте се там. И тя посочи недълбока ровина. Бел я погледна в очите. В неговите тя успя да прочете колко много желаеше и той да пипне танцора. Но убиецът си беше нейна плячка и само нейна, това тя даде да се разбере съвсем недвусмислено. Не искаше никой да й се меси, нито пък търпеше възражения. Райми беше дал този шанс и нищо в целия свят не можеше да я спре. Инспекторът кимна тържествено и дръпна след себе си Пърси в плитката дупка в земята. Сакс провери пистолета си. Оставаха и още 4 патрона. Много бяха. Повече от необходимото. Ако съм права. Дали не греша? Запита се тя, докато притискаше лице в мократа ароматна пръст. Да, реши тя, права беше. Фронталната атака не беше в стила на танцора. Измама. Това и ще му дам. Не се надигайте. Каквото и да стане, не се надигайте. Тя се надигна на ръце и колене и огледа на дръба на могилката.
Мобилизира се, подготви се. Задиша бавно. До там са 100 метра, Амелия, прошепна Бел. С тази въшка нищо няма да стане. Тя не му обърна внимание. Амелия, обади се Пърси. Очите на пилотката се кръстосаха с тези на Сакси, двете жени си размениха усмивка. Залягай бързо, нареди и Сакси Пърси се подчини и се сгуши в тревата. Амелия Сакс се изправи. Не се приведе, нито се обърна настрани, за да представлява по-тясна цел. Тя просто се изправи и вдигна с две ръце пистолетчето. Беше с лице към къщата и езерото, пред нея беше проснатата фигура на половината хълм, насочила оптиката на оръжието си право към нея. Малкият пистолет тежеше колкото чаша уиски, помисли си тя. Тя се прицели към отблясъка на стъклото, отдалечено на цяло футболно игрище от нея. По лицето й потече пот и влага от утринната мъгла. Дишай, дишай. Не бързай. Изчакай. През гърба, ръцете и китките й премина на електризираща тръпка. Тя се насили да овладее паниката си. Дишай. Ослушвай се, ослушвай се. Дишай. Сега. Тя се извъртя и падна на колене в момента, в който пушката, която се подаваше от храстите на близката гора, изтрещя. Куршумът разцепи въздуха точно над главата й. Сега Сакс се озова право срещу лицето на слисания Джоди. Пушката все още беше опряна на бузата му. Той беше разбрал, че не бе успял да я заблуди. Че тя беше разкрила тактиката му. Беше разбрала, че след няколкото изстрела от към езерото той беше завлякал единия от мъртвите маршали на хълма, после го беше подпрял с пушка в ръце, за да ги държи на място, докато самият той изтича по пътя и им излезе в гръб. Измама. Цяла секунда никой от двамата не помръдна. Не се усещаше дори повей на въздуха. Парцаливите късове мъгла бяха застанали неподвижно, не трепваше нито стръкче трева. Слаба усмивка премина през лицето на Сакс, докато вдигаше пистолета си. Изведнъж той трескаво дръпна затвора, изхвърли празната гилза и зареди нов патрон. Щом вдигна пушката и я опря на бузата си, Сакс стреля. Два пъти. И двата изстрела попаднаха в целта. Той политна назад, а пушката му се издигна право нагоре във въздуха като палка на мажоретка. Стой при нея, инспекторе, викна Сакс към Бел и хукна напред. Беше паднал на тревата, по гръб. Единият от куршумите и го беше ударил в рамото. Другият беше минал през стъклата на оптиката му и беше набил метални и стъклени парчета по цялото му лице, преминавайки през дясното око. Главата му беше в кръв. Вдигна миниатюрния си пистолет и обра мекия спусък. Натисна цевта в слепоочието му. Претърси го. От джоба му извади един глок и дълъг оксидиран нож. Нямаше други оръжия. Готово, викна тя. Изправи се и извади белезниците си от калъфа на колана си. Танцорът се закашля, изплю се и изтри кръвта от здравото си око. После вдигна глава и огледа поляната. Видя Пърси Клей, която бавно се надигна от тревата и впи очи в него. Джоди сякаш потръпна, докато я гледаше. Закашля се отново и изстена болезнено. Успя да стресне Сакс, като стрелна здравата си ръка към крака й. Беше ранен лошо, може би дори смъртоносно, и силите го напускаха. Но въпреки това се опита да я нападне. Странна реакция, все едно да сриташ разярен пекинес от пътя си. Тя направи крачка назад, насочила оръжието си право към гърдите му. Амелия Сакс вече не представляваше интерес за танцуващия с трупове. Изглежда, не го трогваха дори ужасните му рани, нито пък разкъсващата болка, която вероятно изпитваше. В главата му съществуваше само една мисъл. С нечовешко усилие на волята той се претърколи по корем. Стенещ и забил ногти в кълта започна да пълзи бавно към жената, която го бяха наели да убие. Бел се изправи до Сакс. Тя му подаде глока и двамата насочиха оръжията си към танцора. Вече беше толкова лесно да го спрат или да го убият. Но и двамата бяха втренчили смаяни погледи в нещастника, който беше така погълнат от задачата си, че сякаш дори не забелязваше, че рамото и лицето му бяха почти напълно раздробени. Той пропълзя още няколко метра, като се поспря само колкото да вземе един камък с размерите на грейпфрут. После продължи да пълзи към жертвата си. Без да каже дума, потънал в пот и кръв, с грозно разкривено от агонията лице. Дори Пърси, която имаше толкова причини да мрази този човек и просто да изтръгне от ръцете на Сакс пистолета и да довърши убиеца, дори тя стоеше хипнотизирана от безнадеждните му усилия да довърши започнатото. Стига толкова, каза накрая Сакс.
Взе камъка му и го захвърли. Не, задъха се той. Не. Тя му сложи белезниците. От устата на танцора се отдели страховит стон. Може би от болката, която изпитваше, но по-вероятно беше да извира от непоносимото чувство за загуба и провал. После главата му падна безсилно на земята. Повече не се помръдна. Тримата стояха около него и безмълвно гледаха как кръвта му попиваше в тревата и невинните минзухари. Скоро сърцераздирателните викове на гмуркача се стопиха в оглушителното свистене на перките на хеликоптера, снишаващ се над гората. Сакс погледна Пърси и видя как тя незабавно забрави за човека, причинил и толкова много нещастия. Пилотката вече гледаше с нямо възхищение как тежкото въздухоплавателно средство леко се плъзна по рядката мъгла и чевръсто кацна върху тревата. 39 глава. Не е законно, Линкълн. Не мога да го направя. Лонселито беше категоричен. Както и Линкълн Райм. Дай ми половин час с него. Хич няма да им се хареса. Което всъщност означаваше, както инспекторът обяви след малко, направо щяха да ме изядат, като им го казах. Ти си цивилен, Райм. Беше близо 10 часа в понеделник сутринта. Явяването на Пърси пред голямото жури беше отложено за утре. Водолази от морската пехота бяха открили брезентовите чували на Филип Хансен на дъното на провлака Лонг Айланд. Веднага ги бяха взели от специалния отдел в централната сграда на ФБР за анализ. Елиополос беше успял да отложи събирането на голямото жури за другия ден, за да може да събере колкото може повече доказателства срещу Филип Хансен. Какво толкова ги притеснява? Не мирясваше Райм. Да не би да ги е страх, че мога да го набия? Мина му през ума да отложи молбата си за след 20-ина минути. Но това би означавало, че показва слабост. А той не вярваше в слабостта. Аз го хванах. Защо да не мога да поговоря с него? После млъкна. Блейн, бившата му жена, в редките си моменти на прозрение му беше казвала, че очите му, черни като нощта, често говореха повече от думите му. Така беше и сега, той впери безмълвен поглед в инспектора, докато он не въздъхна и не погледна към Дел Рей. Хубаво, дай му малко време с него. Нищо няма да стане. Доведи онзи нещастник тук. А, ако се опита да бяга, постарай се да ми измислиш най-правдоподобното оправдание да го застрелям на място. Селито се предаде. О, добре, добре. Сега ще се обадя. Само да не развалиш всичко. Криминалистът сякаш не го чу. Очите му се обърнаха към вратата, като че очакваше там да се материализира танцуващия с трупове като някой магиосник. Изобщо не би се очудил, ако това се случеше. Звезда, звезда, звезда. Кое е истинското ти име? Наистина ли се казваш Джо или Джоди? Ха, че какво значение има? Нали ме хванахте? Викайте ми, както желаете. Ами първото ти име? Попита Райм. Ами онова, с което вие ме наричате? Танцорът. На мен ми харесва. Ниският мъж изучаваше внимателно Райм с дребните си очички. Дори да го боляха раните или да беше замаян от силните успокоителни, това по нищо не личеше. Лявото му рамо беше гипсирано, но той все още носеше белезници, закачени за една верига, която опасваше кръста му. Краката му също бяха в окови. Както желаеш, любезно каза Райм и продължи от своя страна да изучава събеседника си, сякаш последният беше някакъв особен вид цветен прашец, открит на место престъпление. Танцорът се усмихна. Заради превръзките и засегнатите лицеви нерви лицето му изглеждаше твърде уродливо. От време на време тялото му беше разтърсвано от силни тръпки, при които пръстите му се свиваха конвулсивно, счупеното му рамо също потрепваше неволно. Изведнъж Райм беше обзет от странно усещане, че той самият беше здравият, а затворникът пред него беше инвалидът. В долината на слепите едноокият човек е крал. Танцорът отново му се усмихна. Умираш от любопитство, а? Обърна се той към Райм. За какво? За всичко. Нали за това ме повика тук? Ти имаше късмет, дето ме хвана, де, но сигурно нямаш никаква представа как съм го направил. Райм цъкна с език. О, на мен това ми е известно с подробности. Вече. Помолих да те извикат, за да си поговоря с тебе, отвърна Райм. Само за това. Да поговоря с онзи, който почти успя да ме надхитри. Почти, засмя се танцорът. Още една разкривена усмивка. Добре тогава, разкажи ми. Райм пи на малко сок от сламката си. Плодов сок.
Беше направо шашнал Том, като го помоли да смени уискито с хавайски пунш. Започна сговорчиво. Добре. Бил си наед да убиеш Ед Карни, Брит Хейл и Пърси Клей. Платили са ти много пари. Числото сигурно е шестцифрено. 7. Гордо отвърна онзи. Райн повдигна вежда. Доста доходна работа. Ако си много добър. После си оставил парите на Бахамските острови. Изровил си името на Стивен Кол от някъде, не зная с точност, но може би си се свързал с някой наемник, танцорът кимна, и си го наел като съдружник. Напълно анонимно, може би чрез електронна поща или факс, нещо, на което той би се доверил. Разбира се, никога не си се срещал с него лице в лице. И, предполагам, първо си го изпитал? Естествено. Трябваше да се свърши една работа извън окръг Вашингтон. Бях наед да убие един помощник на конгресмен, който продавал секретни документи от архива на Комитета по военните въпроси. Беше фасулска работа, така че реших да му я прехвърля. Наистина се уверих в способностите му. Наблюдавах всяка негова стъпка. Лично огледах входната рана върху трупа след това. Изстрелът беше професионален. Мисля дори, че ме видя как го наблюдавах от прозореца на една барака за инструменти. Той после дойде да ме търси, за да премахне свидетелите. Това също беше професионално. Райн продължи. Оставил си му парите и ключа за хангара на Филип Хансен, където той изчакал да се появи самолетът на Карни, за да постави бомбата. Знаел си, че е добър, но не си бил съвсем сигурен, че ще успее да убие и тримата. Вероятно си мислил, че дори да успее да очисти един, поне ще ти подсигури достатъчно добро прикритие, за да се доближиш до другите двама. Танцорът кимна. Макар и да не му се искаше да го признае, беше впечатлен. Това, дето уби Брит, направо ме очуди. Наистина така беше. После ме очуди още повече, когато разбрах, че се беше промъкнал до самолета на Пърси за втората бомба. Смятал си, че на теб ще се падне поне едната жертва, така че миналата седмица ти стана Джоуди и започна да си пласираш хапченцата, така че всички наоколо да те познаят. После си отвлякал нашия агент точно пред сградата на ФБР и си го накарал да ти каже къде се намират охраняваните къщи за защита на важни свидетели. Изчакал си на най-логичното място, откъдето Стивен би нападнал и си се оставил да те отвлече. Оставил си прекалено много явни следи, за да можем да те открием в изоставената станция. И да те използваме, за да хванем Кол. Всички ти се доверихме. Нямаше как, щом дори Стивен не е разбрал, че ти си го наел. За него ти беше онзи, който го е предал, и той искаше да те убие. Перфектно прикритие за тебе. Но рисковано. Че какво е животът без риск? Весело попита той. Тогава си струва да изживееш пълноценно всяка секунда, не мислиш ли? Освен това, докато бяхме заедно предприех, нека ги наречем контрамерки, така че той да не се колебае да ме застреля. Пасивната хомосексуалност винаги помага в такива случаи. Но, прибави Райм, раздразнен, че са го прекъснали, когато Кол беше в парка срещу моята къща, ти се измъкна от градината, откри го и го уби. Изхвърлил си ръцете, зъбите, дрехите и всичките му оръжия в мръсната канализация. След това пък ние те поканихме в Лонг-Айланд. Лисица в кокошкарника, прибави Райм с насмешка. Като по книга. Макар че това е само груб разказ. Но, мисля, че и така можем да се ориентираме. За момент здравото око на танцора се затвори, после пак се отвори. Влажно и зачервено, то пронизваше като с нож Райм. Той леко кимна, отстъпи или се възхити на ума на криминалиста. Е, кое беше? Попита накрая танцорът. Кое ме предаде? Пясъкът, отвърна Райм. От Бахамите. Онзи кимна и премигна болезнено. Бях си изтърсил джобовете. Дори ги минах с прахосмукачката. В гънките на шевовете. Освен това и хапчетата. Остатъците и бебешката формула. Да, вярно. След малко той прибави. Прав беше, дето се страхуваше от тебе. Имам предвид Стивен. Окото все още оглеждаше внимателно Райм, както лекар би наблюдавал тумор. Бедният. Той беше много нещастно създание. Кой според тебе му беше пръснал халката? Вторият му баща? Или момчетата в Пандиза? Или може би всички? Не мога да кажа, отвърна Райм. На перваза на прозореца му отвън кацна мъжкият сокол и сви крилете си. Стивен се страхуваше, продължи да мисли на глас танцорът. А щом се страхуваш, всичко свършва. Той мислеше, че червеят го търси. Линкълн червея.
Чух го няколко пъти да повтаря това. Той се страхуваше от тебе. Но не и ти. Не, каза онзи, никога не съм се страхувал. Внезапно той кимна отсечено, сякаш най-после беше открил това, което отдавна го глождеше. Ах ти, слушаш ме внимателно, а? Опитваш се да ми засечеш акцента? Така си беше. Ама, чуй, той се променя. Планина. Канектикът. От равнините на юга и от блатата. Мизура. Кейнтъкей. Защо всъщност ме разпитваш? Ти си от оглед на место престъпленията. Аз съм задържан. Време ми е да си нангам. Край на приказката. Я, кажи, играеш ли шах? Аз го обожавам. Кажи де, игра ли си някога, а, Линкълн? Някога и той го харесваше като игра. Бяха играли 1-2 пъти с Клер Трилинг. Том отскоро все го преследваше, беше купил компютърен шах, дори го беше инсталирал. Райм обаче, никога до сега не беше го стартирал. Доста отдавна не съм играл. Някой ден трябва да направим с тебе една партия. Ще ми бъдеш достоен противник. Знаеш ли каква е най-честата грешка на повечето играчи? Каква? Райм изведнъж почувства върху себе си изгарящия му поглед. Смути се. Ами, че се интересуват от противниците си. Опитват се да научат нещо повече за живота им. Неща, от които няма никаква полза. Като например, откъде са, къде са били родени, имат ли брат или сестра и тъй нататък. Това вярно ли е? Това може да им начеше крастата, но пък ги обърква. Може да се окаже твърде опасно. Нали разбираш, Линкълн, играта се развива върху дъската. Върху дъската и никъде другаде. Той пусна една изкривена усмивка. Не би приел да играеш срещу мен, без да знаеш нищо за мен, нали? Не, помисли си Райм, не бих. Танцорът продължи. Добре, какво точно искаш да узнаеш? Адреса ми? Да ти покажа бележника си от 10-ти клас. Да ти пусна следа? Примерно розова пъпка? Какво ти става? Направо ме изненадваш, Линкълн. Ти си криминалист, и то най-добрият, който съм виждал. А пък само дето не си се разплакал от лигава сантименталност. Е, кой съм аз? Конникът без глава? Сатаната? Или вълшебницата Мап? Звезда, аз съм те, отвнимавайте, те са сред вас. Не, аз не съм най-лошият ти кошмар, защото кошмарите не са истински, а аз съм много по-истински, отколкото на всеки един от вас би му се искало. Аз съм майстор в занаята си. Аз съм бизнесмен. Ето защо няма да узнаеш името ми, нито положението ми в обществото, нито серийния номер. Просто не съм създаден според Женевската конвенция. Звезда, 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 персонаж от английския и ирландския фолклор, приказна кралица, която влизала в сънищата на хората. Звезда, звезда, международно споразумение, подписано през 1864 година. Третиращо въпросите за отношението по време на война към ранените и болните, по-късно няколко пъти допълвано и разширявано, за да се дефинират условията на морските боеве и военнопленниците. Райм нищо не можеше да каже. Някой почука на вратата. Бяха пристигнали да го вземат. Извинете, ще може ли да ми свалите оковите от краката? Обърна се танцорът с жален глас към двамата полицай, като премигваше с влажни очи. Моля ви, така ми убиват. И ми е трудно да вървя с тях. Единият от тях го погледна с съчувствие, после към Райм, който делово каза. Ако му отпуснеш белезниците дори с един зъб, аз лично ще се погрижа да те изритат от работа и да не можеш да си намериш друга в този град. Онзи изгледа Райм, после кимна към партньора си. Танцорът се засмя. Не е проблем, каза, като не сваляше очи от Райм, просто цена. Можеш да я вдигнеш или смъкнеш. Полицаите го хванаха за здравата ръка и го изправиха. Между огромните мъже той изведнъж заприлича на недоразвито джудже. Поведоха го към вратата. Той се спря и обърна поглед към Райм. Линкълн? Да. Ще ти липсвам. Без мен ще умреш от скука. Единственото му око сякаш прогори дупка в тялото на Райм. Честна дума, без мен направо ще умреш. Звезда, звезда, звезда. Час по-късно чифт тежки стъпки обявиха пристигането на Лонселито. С него бяха Сакси Дел Рей. Райм веднага позна, че нещо не беше наред. Дори за момент се запита дали танцорът не беше избягал. Но не това беше проблемът. Сакс въздъхна. Селито погледна към Дел Рей. Сухото лице на агента се разкриви. Хайде, стига толкова, кажете какво е, скара им се Райм. Сакс му съобщи новината. Брезентовите чували. Прегледали са ги.
познай какво са намерили в тях, обади се Селито. Райн въздъхна, беше изморен да си играе на игрички. Детонатори, плутони и тялото на Джимми Хофа. Сакс го светна. Един куп жълти страници от указателя на окръг Уест Честър и пет камъка. Какво? Нищо, Линкълн. Дупка. Сигурни ли са, че това са телефонни указатели, а не някои зашифровани работни записки? Разшифровчиците на бюрото са ги прегледали много внимателно, каза Дел Рей. До една са скапани жълти страници. А пък камъните са най-обикновени. Турил ги е, за да тежат. И ще пуснат на свобода тлъстия задник на Хансен, измърмори мрачно Селито. Сега оформят документите. Дори няма да се стигне до голямото жури. Всичките тези хора са умрели за нищо. Кажи му останалото, тихо каза Сакс. Елиополос пътува насам, каза Селито. Носи един документ. Заповед. Бързо попита Райм. За какво? О, за твоето арестуване, така каза. 40-та глава. Реджиналд Елиополос се появи на вратата, следван от двама едри агенти. Райм беше останал с впечатлението, че прокурорът беше на средна възраст, но сега, на дневна светлина, той не изглеждаше на повече от 30. Двамата агенти също бяха млади, елегантно облечени, като него самия. На Райм обаче те му приличаха повече на заядливи докери от пристанището. Запита се защо ли ги беше взел със себе си. Да го защитават от един пълен инвалид? Е, Линкълн, мисля, че когато ти казах, че работата ще се раздуха, ти май не ми повярва. Да, наистина не ми повярва. Какво си се размрънкал пак, Реджи? Попита се Лито. Нали го хванахме? Да. Ей, седичка, ще ви кажа за какво съм се. Той вдигна ръка и нарисува във въздуха кавички, размрънкал. Делото срещу Хансен се провали. В брезентовите чували няма нищо. Че ние какво сме виновни? Каза Сакс. Запазихме свидетеля жив. И хванахме наетия от Хансен убиец. Е, да, обади се Райм, но това не е всичко, нали Реджи? Помощник прокурорът на САЩ впери в него студен поглед. Райм продължи. Джоуди, т.е. танцорът, е единственият им шанс да тикнат Хансен на топло. Или поне той така си мисли. Но танцорът никога не би издънил клиент. Така ли смятате? Е, мога да ви кажа, че съвсем не го познавате толкова добре, колкото си мислите. Току-що имах дълъг разговор с него. Той почти си умираше да натопи Хансен. С изключение на това, че сега започна нещо да го върта. Благодарение на тебе. На мене ли? Учуди се Райм. Казва, че си го заплашвал. По време на непозволената ви среща преди няколко часа. Да. Ще хвърчат глави, ако това е истина. Бъдете повече от сигурен. О, за Бога, избухна Райм, после горчиво се засмя. Как не разбирате какво прави? Така, нека се сетя сам. Вие сте му казали, че ще ме арестувате, така ли? И той после се е съгласил да свидетелства, ако го направите, нали? От начина, по който Елиополос бавно си отвори очите и го погледна, Райм разбра, че точно това се беше случило. Не схващате ли? Елиополос обаче не схващаше абсолютно нищо. Не ви ли е минавало през ума, че той би се радвал да ме види зад решетките? В някоя съседна килия. Райм, каза Сакс, разтревожена. Какви ги говорите? Обади се обърканият прокурор. Той просто иска да ме убие, Реджи. Това е цялата работа. Аз съм единственият, който някога е успял да го спре. Той не би се върнал спокойно към работата си, ако знае, че аз съм на свобода. Но той няма да ходи никъде. Никога повече. Да. Щом аз съм мъртъв, той ще се отметне. Той никога няма да свидетелства срещу Хансен. И помислете си с какво можете да го принудите. Ще го заплашите с нож. Той пет пари не дава за това. Не го е страх от нищо. Нищо не може да го оплаши. Какво обаче го дразнеше? Чудеше се Райм. Има нещо не наред тук. Нещо, което не се връзва. Реши, че това са страниците от телефонен указател. Указател и камъни. Райм се беше замислил и гледаше към таблото с доказателства на стената. Нещо звънна и той вдигна поглед. Единият от агентите на Елиополос беше извадил белезниците си и се беше запътил към клинитрона му. Райм се засмя вътрешно. По-добре окови краката ми. Може пък да избягам. Хайде, Реджи, обади се Селито. Зелената нишка, телефонни указатели и камъни. Той си спомни нещо, което танцорът му беше казал.
както си седеше в същия фотьол, в който беше седнал и Елиополос сега. $1,000,000. Райн почти не забелязваше агента, който се чудеше как да усмири един пълен инвалид. Той почти не забелязваше и Сакс, която пък пристъпваше напред и тък му се чудеше как да усмири този агент. Изведнъж той излая. Чакайте, с такъв глас, че всички в стаята замръзнаха по местата си. Зелената нишка. Той гледаше право към нея на таблото. Около него хората нещо му говореха. Агентът все още гледаше към ръцете му и размахваше звънтящите белезници. Райм обаче сякаш не ги забелязваше. Обърна се към Елиополос. Дай ми половин час. И защо трябва да го правя? Хайде де, какво ще ти стане? Както виждаш, не се каня да бягам никъде. И преди прокурорът да изрази съгласие или несъгласие по въпроса, Райн вече се дереше. Том, трябва да се обадя по телефона. Ще ми помогнеш ли или не? Като се запилее някъде понякога. Лон, ще набереш ли номера? Пърси Клей току-що се беше върнала от погребението на съпруга си, когато Лон успя да я засече. Цялата в черно, тя седна в разклатения камъшитен стол до леглото на Линкълн Райн. Прав до нея беше Роланд Бел, облечен в светло кафяв костюм с ужасна кройка, заради двата пистолета, които носеше под сакото си. Той прекара пръсти през оредяващата си кестенява коса и я приглади назад. Елиополос си беше отишъл, макар двамата му купой да стояха отвън. Очевидно те наистина смятаха, че при удобен случай Том би изкарал Райн през вратата, който би се изпарил на някъде с фантастичната скорост от 7,5 км в час. Костюмът на Пърси беше протрит на яката и кръста, най-вероятно понеже това и беше единствената рокля. Като сядаше, тя понечи да подпре глезена на единия си крак на коляното на другия, но се сети, че тази позиция не е от най-подходящите, когато човек носи пола, така че седна нормално с прибрани колене. Тя го гледаше с безкрайно любопитство и нетърпение и Райм разбра, че никой, нито Сакс, нито Селито, не й беше съобщил новината. Страхливци, помисли си той. Пърси. Няма да представят обвинение срещу Хансен пред голямото жури. За момент тя сякаш изпита огромно облегчение. После разбра какво точно означаваше това. Не. Задъха се тя. Онзи полет, дето го направил Хансен. За да изхвърли брезентовите чували. Били са фалшиви. Вътре няма нищо компрометиращо. Лицето й пребледня. И ще го пуснат. Не могат да намерят връзка между танцора и Хансен. А, докато ние успеем да направим това, той ще е на свобода. Ръцете й се стрелнаха към лицето. Значи е било напразно. Ед. И Брит. Умрели са напразно? Той я попита. Какво става с компанията ти? Пърси не очакваше този въпрос. Дори не беше сигурна, че е чула правилно. Моля. Твоята компания. Какво ще стане с чартерни полети Хътсън? Вероятно ще я продадем. Имаме вече предложение от друга компания. Те ще могат лесно да изплатят дълга. Ние обаче не можем. Другият вариант е да обявим ликвидация. Той за пръв път чуваше отчаяние в гласа й. Приличаше на птица, на която са прекършили крилете. Коя е другата компания? Честно казано, не си спомням. Рон е говорил с тях. Това е Рон Толбът, нали? Да. Той може ли да ни даде информация за финансовото състояние на компанията? Разбира се. Той знае почти колкото счетоводителите или адвокатите. Доста повече от мен. Ще можеш ли да му се обадиш и да го помолиш да дойде тук възможно най-скоро? Ами, да, предполагам. Той беше с мене на гробището. Вероятно току-що се е прибрал вкъщи. Ей, сега ще му се обадя. И, Сакс? Каза Райм като се обърна към нея, имаме още едно место престъпление. Искам да направиш оглед колкото е възможно по-скоро. Звезда. Райм впери поглед в огромния мъж, който влизаше през вратата, облечен в тъмно-син костюм. Платът беше лъскав и имаше нещо униформено в кройката. Райм предположи, че го е носил, когато е летял. Пърси ги запозна. Значи пипна го долното му копеле, а? Изръмжа Толбът. Ще седне ли на стола, как мислиш? Аз обикновено се занимавам с буклуците, отвърна Райм, доволен както винаги, когато му се предоставяше възможност да обърне разговора в мелодраматичен. Какво ще прави с тях местният прокурор, си е негова работа. Пърси каза ли ви, че имаме известни проблеми с компрометиращите доказателства срещу Хансен?
Да, спомена нещо такова. Че чувалите били фалшиви. Но защо му е да го прави? Мисля, че мога да ти отговоря на въпроса, но ми трябва повече информация. Пърси казва, че познавате компанията твърде добре. Съдружник сте, нали? Толбът кимна и извади пакет цигари. После, като видя, че никой не пуши, си прибра обратно пакета в джоба. Той беше дори по-закръглен от сели, той сякаш доста време беше изминало откакто можеше да закопчава всичките си копчета на сакото около масивното сишкембе. Сега нека видим ти какво ще кажеш за това. Каза Райм. Ами ако Хансен не е искал да убива Ети Пърси, защото са били свидетели? Но защо тогава? Изненада се Пърси. Толбът попита. Искате да кажете, че е имал други причини? Например? Райм не отговори направо на въпроса му. Пърси ми каза, че компанията ви от доста време не се справя много добре с финансите. Толбът вдигна рамене. Трудно беше последните 2 години. Голяма е конкуренцията, появиха се много частни малки самолети. Постоянно се борим с тях. Пощенските служби също ни създават проблеми. Печалбите намаляха. Но все пак имате добър, как му се викаше на това, Фред. Оправяте си документацията и всичко е наред, нали? Парите идват. Каква беше думата, бе? Делрей се изсмя дрезгаво. Приход, Линкълн. Значи имате добри приходи. Толбът кимна. О, приходите никога не са спирали. Просто много повече от тях са похарчени, преди да сме ги взели. Какво ще кажеш за идеята, че танцорът е трябвало да убие Ети Пърси, така че истинският убиец да може да купи компанията с отстъпка? Коя компания? Нашата? Намръщи се Пърси. Но защо му е на Хансен да го прави? Изхриптя отново Толбът. Пърси прибави. Защо просто не дойде при нас с големия чек? Той никога дори не е разговарял с нас. Аз не казах Хансен, отбеляза Райм. Въпросът, който зададох преди, беше какво ще кажете, ако Хансен не е искал да убие Пърси и Ет? Може някой друг да е искал смъртта им? Кой? Попита Пърси. Не съм много сигурен. Просто. Ами, всичко е заради оная зелена нишка. Зелена нишка. Толбът проследи погледа на Райм, който сочеше към таблото с доказателствата. Изглежда всички я забравиха. С изключение на мен. Когато нещо е единствено, човек не го забравя. Нали така, Линкълн? Не винаги, Фред. Не винаги. Та тази нишка. Сакс, партньорката ми. Да помня ви, отвърна Толбът и кимна към нея. Та, тя я намери в хангара, нает от Хансен. Била е заедно с други следи, близо до прозореца, където танцорът е чакал преди да постави бомбата на самолета на Ед Карни. Заедно с нея Сакс намери бронзови стружки, някакви бели нишки и лепило за пликове. Което ни навежда на извода, че някой е оставил ключа за хангара в пощенски плик някъде, така че танцорът да го намери. Но си мисля, защо ще му е нужен на кол ключ, за да влезе в празен хангар? Нали е професионалист? Можел е да влезе вътре и с затворени очи. Единствената причина за това е за да изглежда така, че Хансен го е оставил. И така да натопи Хансен. Ами отвличането, възрази Толбът, когато убил онези войници и откраднал оръжието. Всички знаят, че е убиец. И най-вероятно е истина, съгласи се Райм. Но не той е прелетял през провлака Лонг-Айланд, за да се прави на бомбардировач с онези тъпи чували с телефонни указатели. Някой друг го е направил. Пърси се размърда смутена. Райм продължи. Някой, който никога не е мислил, че ние ще намерим тези чували. Кой? Попита Толбът. Сакс. Тя извади 3 големи плика от 1 платнена торба и ги постави върху масата. В 2 от тях имаше счетоводни книги. Третият съдържаше пачка бели пликове. Тези неща са от твоя кабинет, Толбът. Той беззвучно се изсмя. Надявам се, че не сте ги взели без заповед за обиск. Пърси Клей се намръщи. Аз им дадох разрешение. Аз все още съм шеф на компанията, Рон. Но какво искаш да кажеш, Линкълн? Райм почти съжали, задето не беше споделил съмненията си с Пърси по-рано. Щеше да й дойде съвсем като гръм от ясно небе. Но все пак не можеше да рискува да развали неоснователно отношенията им с Толбът. Съществуваше вероятност да не се окаже прав. До този момент той бе прикривал следите си безупречно. Погледна към Мелко Упър, който продължи. Зелената нишка, която намерихме с частичките метал от ключа, е част от главна счетоводна книга.
Белите нишки са от пощенски плик. Съвпадението е безусловно. Райм каза. Те са от твоя кабинет, Толбът. Какво искаш да кажеш, Линкълн? Задъха се Пърси. Този път Райм се обърна направо към Толбът. Всички в летището са знали, че срещу Хансен се води следствие. Ти обаче си решил да използваш този факт. Изчакал си търпеливо Пърси, Ети Бритхейл да останат да работят до късно. Тогава си откраднал самолета на Хансен, излетял си и си пуснал брезентовите чували. После си наел танцора. Мисля, че си чул за него, когато си летял в Африка или далечния изток. Обадих се тук-там. Работил си в ботсванските военновъздушни части, когато правителството на Бирма им е продавало използвани военни самолети. Танцорът ми каза, че са му платили 1 милион долара. Райм поклати глава. Трябваше да се сети още тогава. Хансен е можел да си намери наемник, който да убие и тримата за 200-300 хиляди. Както е известно, професионалните убийства са доста разпространен бизнес в днешно време. Сумата от 1 милион долара ми подсказа, че онзи, който е наел убиеца, е бил аматьор. И е имал на разположение много пари. От устата на Пърси се отдели нечовешки писък и тя се хвърли върху него. Толбът се изправи и направи крачка две назад. Как можа? Крещеше тя. Защо? Делрей се намеси. Моите момчета от финансови престъпления в момента преглеждат счетоводството ви. Това, което се надяваме да открием, са много, много пари, които не са отивали там, където им е било мястото. Райм продължи. Чартерни полети Хътсън е била доста по-доходоносна компания, отколкото си си мислила, Пърси. Само че голяма част от приходите са отивали в джоба на Толбът. Той е знаел, че някой ден ще го хванат и е решил да премахне двама висети да купи компанията. Да, за купуване на дяловете, каза тя. Като партньор той е имал правото да откупи нашите дялове с отстъпка при условие, че ние сме мъртви. Това са пълни глупости. Та той стреля и по мене, не помниш ли? Но ти не си наел Кол, припомни му Райм, ти си наел Джоуди, танцуващия с трупове, а той пък от своя страна е поделил работата си с Кол. Който и представа си нямал кой си всъщност. Как си могъл? Повтори глухо Пърси. Защо? Защо? Толбът се ядоса. Защото те обичах. Какво? Задъха се Пърси. Толбът продължи. Ти се изсмя, когато ти казах, че искам да се оженя за тебе. Рон, не. Аз. И после се върна при него. Той изсумтя. Ед Карни, най-красивият пилот-изтребител. Топ Гън. Отнасяше се с тебе като с буклук, а ти все не го искаше. Тогава. Лицето му стана мораво от ярост. Тогава. Тогава загубих и последното нещо, което имах, приковаха ме към земята. Не можех повече да летя. Гледах ви как правите по стотици летателни часове на месец, докато за мене оставаше единствено да си седя на тъпото бюро и да прелиствам книжа. Всеки от вас имаше другия и на всичкото отгоре можеше и да лети. Нямате си и представа, какво значи да загубиш всичко, което си обичал. Въобще си нямате никаква представа. Сакси Сели и Того видяха как изведнъж се напрегна. Очакваха да направи нещо, но бяха погрешно преценили силата му. Щом Сакс пристъпи напред и разкопча кобура си, Толбът я подсече с единия си крак, тя загуби равновесие и той я захвърли към таблото с доказателства, разпилявайки микрофони и всякакви други уреди. Тя се блъсна в мелко упър, който също се залепи на стената. Толбът издърпа глока от ръката й. Завъртя го към Сели и той Делрей. Така, сега си хвърлете оръжията на пода. Хайде! Веднага! Стига толкова, кълбой, обади се Делрей и завъртя очи към него. Какво ще направиш? Ще отлетиш през прозореца? Няма къде да отидеш. Той тикна пистолета в лицето на Делрей. Няма да повтарям. В очите му се четеше отчаяние. Приличаше на притисната въгъла мечка. Агентите и полицаите пуснаха на земята оръжията си. Бел също остави двата си пистолета. На къде води тази врата? Той кимна към нея. Беше видял купоите на Елиополос пред къщата и знаеше, че оттам пътят му беше отрязан. Това е килер, бързо каза Райм. Толбът я отвори и видя асансьора. Шибаняк, изсъска той и насочи пистолета си към Райм. Не, изкрещя Сакс. Толбът обърна оръжието си към нея. Рон, викна Пърси, помисли си. Моля те. Сакс, смутена, но невредима се изправи и се загледа в пистолетите на пода. Деляха ги 3 метра.
Не, Сакс, помисли си Райм. Не дай. Тя беше оцеляла при срещата си с най-гадния професионален убиец в цялата страна и сега не се канеше да се остави да я застреля някакъв си паникьосен аматьор. Очите на Толбът се мятаха от селито към Делрей и накрая към асансьора, в опит да реши какво да направи. Не, Сакс, не дай. Райм се опитваше да й привлече вниманието, но очите й вече преценяваха ъгли и разстояния. Няма да успее на време. Селито каза. Дай да си поговорим, Толбът. Хайде, пусни пистолета на земята. Моля те, Сакс, не дай. Ще те види. И ще стреля в главата, такива са аматьорите, и ще умреш. Тя се напрегна, вперила очи в зигзауера на Делрей. В момента, в който Толбът обърна поглед към асансьора, Сакс се хвърли напред и сграби пистолета на Делрей, претъркулвайки се. Толбът обаче я видя. Преди да успее да вдигне пистолета, той тикна глока в лицето й. Очите му се присвиха и започна да обира мекия спусък. Не! Изкрещя Райм. Изстрелът беше оглушителен. Прозорците се разтресоха, а соколите разпериха криле и се вдигнаха в небето. Селито се метна към оръжието си. Вратата се отвори с трясък и хората на Елиополос се втурнаха вътре с извадени пистолети. Рон Толбът остана няколко секунди прав, въпреки мъничката симпатична червена дупчица на едното си слепоочие, после се завъртя и се свлече на пода. Боже мили, промълви Мелко Упър, стиснал една от торбичките за веществени доказателства, като гледаше смаяно собствения си дребен Смит & Уесън, 38-ми калибър, който Роланд Бел беше насочил изпод лакътя му. О, Боже! Инспекторът се беше промъкнал зад Купър и беше измъкнал оръжието от кобура му на кръста. Изстрелът беше от нивото на хълбука на Купър. Сакс се изправи на крака и си взе глока от ръката на Толбът. Хвана го за ръката да провери дали има пулс, но поклати глава. Воят изпълни стаята и Пърси Клей падна на колене до трупа. Хлипайки, тя заудря си умру крамото на Толбът отново и отново. Известно време никой не се помръдна. След това Амелия Сакс и Роланд Бел тръгнаха към падналата на пода жена. Спряха и Сакс отстъпи. Тогава високият инспектор прегърна дребничката жена и я отведе от трупа на нейния приятел и враг. 41 глава. Някъде отдалеч долетя гръм, после заръмя тихият пролетен дъждец в късната нощ. Прозорецът беше отворен широко, разбира се, не онзи, на който кацаха соколите. Райм не искаше да ги безпокои и стаята се напълни с хладния вечерен въздух. Амелия Сакс измъкна тапата и наля бялото шардоне в чашата на Райм и в своята. Тя погледна надолу и тихо се засмя. Не го вярвам. Върху екрана на компютъра до клинитрона светеше партия шах. Ти нали не играеш на игричките, обади се тя. Тоест, никога не съм те виждала да го правиш. Чакай малко, отвърна и той. Върху екрана се беше изписало съобщение, не разбрах какво казахте. Моля, опитайте пак. С ясен глас той повтори. Топ на мястото на офицер 4. Шахмат. Последва мълчание. След това компютърът каза, поздравления, което бе последвано от дигиталния марш на Суза Вашингтон Пост. Това не е за забавление, отряза я грубо той. Изостри ума. Ако искаш, и ти можеш да пробваш някой път. Не играя шах, отвърна тя след глътка от прекрасното вино. Все някой проклет офицер ще създава проблеми на царя ми. Предпочитам да го гръмна, отколкото да измисля как да го надхитря. Колко намериха? Пари ли? Нали за Толбът ми говориш? Над 5 милиона. След като проверяващите бяха прегледали втория комплект счетоводни книги, т.е. истинските, те бяха открили, че чартърни полети Хътсън е била твърде доходоносна компания. Разбира се, загубата на самолета при транспорта на стоката за щатската здравна организация се беше отразила на бюджета, но въпреки това в наличност бяха открити достатъчно много пари в брой, за да се задържат на повърхността, както беше се изразила Пърси. Танцорът къде е? В специалния затвор. Специалният затвор представляваше малко известна помощна сграда към съдебната палата. Райм лично никога не беше го виждал, всъщност, само няколко ченгета бяха, но за 35 години никой не беше успял да избяга оттам. Добре сте му подкастрили ноктите, беше казала Пърси Клей, когато Райм беше съобщил това. Което означавало, обясни тя, изпиляването на ноктите на ловен сокол. Райм,
като се има предвид специалният му интерес към случая, беше настоявал да го държат в течение относно престоя на танцора в специалния затвор. От пазачите му беше чул, че той разпитвал за прозорците в сградата, както и за подовете и в кой град бил разположен този специален затвор. Не надушвам ли бензиностанция наоколо? Загадъчно беше попитал той. Щом беше чул това, Райм се обади на Лонсели и той го помоли да се свърже с директора на затвора, за да удвоят охраната. Амелия Сакс отпи поредна подсилваща глътка от изкрящото вино. Каквото и да се беше задало, мислеше си тя, то скоро щеше да се случи. Тя си пое дълбоко въздух и изговори на един дъх. Райм, трябва да не се колебаеш повече. Още една глътка. Не бях сигурна, че ще мога да го кажа. Моля. Тя е точно за тебе. Ще видиш, че ще ти бъде хубаво. Двамата винаги можеха да се погледнат право в очите, без да се смущават. Но тъй като и предстояха бурни води, Сакс беше впила поглед в пода. Какво и ставаше? Когато тя вдигна поглед и видя, че думите й не бяха разбрани, тя се опита да обясни. Зная какво чувстваш към нея. И, макар че не си признава, зная и какво чувства тя спрямо тебе. Кой? Знаеш за кого говоря? Пърси Клей. Мислиш си, че тя е вдовица и, че точно сега едва ли ще тръгне да се занимава с друг. Но. Чу какво каза Рон Толбът, нали? Карни си е имал любовница. И то жена от тяхната компания. Пърси също е знаела. Останали са заедно, понеже са приятели. И заради компанията. Аз никога. Не се колебай повече, Райм. Хайде. Ще видиш, че наистина е така. Мислиш си, че никога няма да стане. На нея обаче не й пука за състоянието ти. По дяволите, нали я чу какво каза онзи ден. Права беше, вие наистина си приличате. Има моменти, когато човек не може да направи нищо повече, освен да вдигне ръце от безсилие и просто да ги остави сами да паднат в скута му. Райм се намести по-удобно върху меката си пухена възглавница. Сакс, откъде, по дяволите, ти дойде тази глупост в главата? О, моля те, да не съм сляпа. Виждам те как се държиш, откакто тя се появи. Как я гледаш? С каква страст се втурваше да я спасяваш? Зная какво става, не съм малка. Какво става? Тя прилича на Клер Трилинг, жената, която те е напуснала преди няколко години. Ти не я искаш. О! Той кимна. Значи това било. Усмихна се. Каза. Така е, Сакс. През изминалите няколко дена много мислих за Клер. Излъгах те, когато ти казах, че не мисля за нея. Винаги, когато я споменаваше, просто си личеше, че още си влюбен в нея. Зная, че след нещастния случай, тя не те е виждала. Реших, че тя все още е отворена книга за тебе. Нещо като моите истории с Ник, след като ме напусна. Ти срещна Пърси и тя ти напомни за Клер. Ти разбра, че можеш отново да бъдеш с някого. С нея, искам да кажа. Не. Не с мен. Ами давай тогава, това е животът. Сакс, започна той, не от Пърси трябва да ме ревнуваш. Не тя те измести от леглото ми онази нощ. Ами. Танцорът. Тя си наля чашата догоре. Завъртя я и се загледа в бледата течност. Не разбирам. Онази нощ. Той въздъхна. Трябваше да тегля черта помежду ни, Сакс. Колкото и да не искам да си го призная, аз съм твърде близо до теб. Ако ще продължаваме да работим заедно, тази стена трябва да стане още по-висока. Как не разбираш? Не мога да бъда толкова близо до теб и в същото време да те изпращам на места, където може да ти се случи нещо лошо. Не мога да си позволя да се случи отново. Отново. Тя се намръщи, после изведнъж лицето й се промени, беше разбрала. Ех, ех, това си е моята Амелия, помисли си той. Перфектна криминалистка. Супер стрелец. А умът и така сече, хитра е за две лисици. О, не, Линкълн, Клер е била. Той закима. Тя беше техникът, когато изпратих да огледа местопрестъплението на Уолл-стрит, след удара на танцора. Тя беше тази, която се бе протегнала към кошчето и вдигнала онази хартия, дето взриви бомбата. Значи ето защо той беше така обсебен от идеята да хване този човек. Ето защо толкова настояваше да говори с убиеца. Просто е искал да хване онзи, който бе убил любовта му. Искал е да знае всичко за него. Но това беше отмъщение, чисто и просто отмъщение.
Когато Лонселито, който е знаел за Клер, се чудеше дали не е по-добре Пърси и Брит да напуснат града, тогава той беше попитал Райн дали не позволява на чувствата си да се намесват в случая. Ами да, така си беше. Но Линкълн Райн въпреки всеобхватния застой в личния си живот беше точно толкова хищник, колкото и соколите, които кацаха на перваза на прозореца му. Всеки криминалист е такъв. Щом надуши плячката си. Нямаше какво да го спре. Така че това е, Сакс. Няма нищо общо с Пърси Клей. А щом исках да прекараш нощта, да прекарваш всяка нощ, не можех да рискувам да те обичам повече, отколкото вече те обичах. Беше толкова удивително, дори смущаващо, за Линкълн Райн да води този разговор. След нещастния случай той си беше решил, че дъбовата града, която му беше прекършила гръбнака, в действителност беше нанесла най-ужасната си вреда върху сърцето му, като беше убила всяко чувство в него. Способностите му да обича и да се оставя да бъде обичан според него бяха също така прекъснати, както и тънката нишка гръбначен мозък. Всичко това беше до онази нощ, когато се беше сближил с Сакс. Тогава той беше разбрал колко много се беше лъгал. Разбираш ме, нали, Амелия? Прошепна той. Нека си говорим само по фамилии, каза тя и усмихната се приближи до леглото му. Наведе се и го целуна по устата. Той се отдръпна и притисна глава към възглавницата си, после отвърна на целувката й. Не, не, дърпаше се тя. Но той още веднъж я целуна страстно. Чантата й падна на пода. Якето и часовникът се смотаха върху нощното шкафче, последвани от последния от модните й атрибути, нейния Глок 9. Целунаха се отново. Сега той се дръпна. Сакс. Много е рисковано. На тоя свят няма нищо сигурно, отвърна му тя и погледите им се срещнаха. После тя стана и се отправи към ключа на лампата. Чакай, спря я той. Тя се обърна. Дългата и червена коса беше паднала върху лицето й, закривайки едното й око. Райм се доближи до един микрофон, увиснал над леглото му, и каза. Изгаси светлините. Стаята потъна в тъмнина.